Здравейте, уважаеми зрители! Ето, че се намираме отново в нашето любимо предаване Консервите. Здравейте, много ми е приятно да домакинстваме днес с моя приятел и ко-водещата нас. Здрасти, Насе! Здравейте, приятели! Здравей, Саше! Днес имаме удоволствието да приветстваме в нашето ново студио Костадин Костадинов, който е по-настоящен председател на третата политическа сила в България. Или втората. Или втората, всъщност. Това ще видят избирателите в... Ще както видим всички ние в неделя вечер. Както знаем, социологията се разминава. Сравността в България. Ти как мислиш? Е да, винаги. Специално на нас никога не са ни познавали резултат. Добре дошли отново, господин Костадинов, в нашето студио. Последния път, ако помните, бяхме в едно мазе. Точно така, да. Какво много време минало тогава? Три години, вие тогава, това беше, мисля, че февруари 2021, вие дори не бяхте парламентарно представена партия към този момент. Какво за нас се промениха най-малко неща, но те са плод на огромен труд, усилия, мъка и хамология, защото зад нас, да не говорим дълго за нас, но накратко няма някакви големи организации зад нас да ни подкрепят и органично растем и нашето скромно студио вече малко по-малко скромно. А във вашия живот, партиен, личен, какво се промени от тогава, защото и вие тогава не бяхте парламентарно представена партия, доста неща? Отговорности станаха повече. Нищо повече. Отговорности станаха повече и съответно амбициите те не са се променили. Целта на Възраждане е да бъде първа политическа сила и да направи България отново свободна и независима държава. Това, което говорихме преди 3 години с вас в мазата, можем да продължим да говорим и сега се едно сме спрели вчера. Защото, за съжаление, по-голямата част от проблемите на нашата страна, да не кажа по-голямата част, ми направо всичките, все още продължават да са нерешени. България не е свободна държава, тя е изцяло зависима, колониална територия с почти окупационен статут в настоящия момент, нямаща своя собствена суверенна външна политика. Дори видяхме какво случи само преди една седмица. Дори една държава като Сърбия оказва влияние върху нашата политика за гласуването в Сребреница. И за да бъде, между другото, позорът ни още по-пълен, вижте какво се случва. Ние сме взели решение да направим, да участваме като съавтори в декларацията, която осъжда геноцида в Сребреница, след което се обажда Вучич на Борисов най-вероятно, нали? Така поне се твърди, и незнайно по какъв начин успява да го убеди да оттеглим подкрепата си за тази декларация, след което министър-председателя, който се явява и министър на външните работи, звъни на нашата представителка в ООН и казва: ще гласуваш по друг начин, а тя образно казва, му казва: гледай си работата. Което означава, че в един момент ние променяме нашата позиция в ущърб на първата си позиция, след което казваме на представителката, обаче тя пък отказва да изпълни инструкциите на българския министър-председател. А те не се явиха в парламента за кворум, там ли идва цялата тази... Не, не, това е съвсем друго. Те няма къде да избягат след като се събере новия парламент, естествено, защото и ние не хорихме, тъй като не е логично сегашния парламент да се събира. Това е, между другото, много грозна пародия, която се случи с промените в Конституцията, които позволяват превръщането на Народното събрание в една предизборна изтривалка. Идеята да няма действащ парламент по време на кампанията е точно тази, за да не може някои маргинални формации като ППДБ да използват парламента, за да могат да си вдигнат популярността, опитвайки се по някакъв начин да отстранят вниманието от скандалите, свързани с техните кешове, пудели, убийства на пътя, стрелби на деца и каквото още друго сетите. Така че ние затова не отидохме, но ще питаме по-нататък Главчев, той няма къде да избяга, защото парламента ще събере на 19 или на 20 юни новия парламент. А иначе, това, което можем да резюмираме, е, че нашата държава в момента очевидно няма дори елементарна собствена външна политика, щом като една държава като Сърбия, която не можем да наречем една от най-влиятелните в света, може да си позволи да обръща нашата политика. От друга страна пък, забележете, дори нашата представителка в ООН няма грам респект към собствения си министър-председател, който и заповядва да направи нещо, и тя му казва: няма. Което означава, че тя не представлява държавата, защото министър-председателят представлява държавата, представлява самата себе си. Иначе казано, даже не можем да кажем, че имаме една марионетна външна политика, имаме няколко. В зависимост от това кой къде се намира. И всеки прави каквото си иска. Това не е държава. Това е анархия, това е територия, това е окупирана територия. Но на въпроса какво се промени във Възраждане за тези 3 години, вие бяхте извън парламентарна група, вие казахте отговорностите ви се промениха. Да. Като как вашите отговорности се промениха? Станахме трета политическа сила на предишните избори, сега се борим за първо, в най-лошия случай, второ място. Всъщност ние винаги сме се борили за това, но трябваше да изминем доста дълъг път, който и продължава, за да успеем да убедим българите, че в крайна сметка не е толкова радикално, крайно и екстремистко да искаш държавата ти да е свободна и независима. А ние това искаме. Само че нашата пропаганда обяснява, че да искаш това нещо едва ли не, нещо невъзможно. Не може да искаш да имаме собствена армия. Откъде на къде? Аз, между другото, сега идвам от БНТ. И бях там в едно абсурдно предаване, просто абсурдно от всякъде, защото там нямах възможност да разговарям както сега с вас разговарям. Вижте, още не сте ме прекъснали, между другото.
Нали, аз оставам с впечатление, че това е модерната журналистика. Чакайте, вие сте консерви. Вие не сте модерни журналисти. Да. Защото модерният журналист, където аз отида, той почва буквално на третата секунда, казва добър ден, аз поемам въздух и той почва да ме прекъсва. Може би искаме да ви чуваме се. Еми, да. Нетипично. Нетипично е някой да иска да ме чува от нашите журналисти, за което ви благодаря между другото. Но да оставим иронията на страна. Говорихме с там водещата от националната телевизия, която между другото би трябвало да защитава някакви национални интереси, нали все пак, национална държавна телевизия. И като и казах и поставих въпроса за това, че българската армия трябва да се възстанови, и тя ми каза, а как, искате да върнете казармата? И това каза с драматичен, не, много по-драматично беше. Тя каза така, искате да кажете в този момент, сега, на всички български жени, майки и баби, че искате да върнете казармата? Викам, да, точно това казвам, в този миг сега. Добре, тогава. И не знаем защо не се срути тавана в този момент, нали? Явно беше много драматичен мига. Вие така обрисувахте картината на ситуацията в момента в България, пудели, какви ли не скандали, разпад на държавността. Какво предлага Възраждане? И защо толкова хора се страхуват от Възраждане? Защо е тази паника? Защото ние това, което предлагаме, е държавата ни да бъде свободна и независима. А нали знаете кой е най-големия враг на свободата? Ситият и нахранения роб. Нали? Да, но картината, която на нас не рисуват по медиите на статуквото е едва ли не една така средно успяла европейска демокрация. Не. Европейско бъдеще човек даже излиза по няколкото оправени софийски улици, по които можеш да ходиш по тротуара. Без да се прибиеш. Да, и оставаш впечатлението в една част на няколкото така по-големи български града, централната част, оставаш впечатлението за един така охолен, може би, живот, една шарена картина, чужденци може да се видят. Това ли не е триумфа на европейската демокрация? Само че какво е отдолу? Какво се случва отдолу? Къде ви е проблема? Защо? Първо, въобще не мога да се съгласи с това нещо, че имаме някакъв средно охолен живот в някои от големите ни градове, поради простата причина, че това е прекалено измамна картина, тъй като това не е мерило за качеството на живот в страната. Да, достатъчно е човек да хване метрото с няколко спирки. Не сам, да. И се оказва в друг свят. Но дори погледнете и центъра на София. Нашата столица прилича на едно занемарено гето. Всяка една сграда, включително днеска бях на едно интервю, където един от въпросите, който ме зададаха, смятате ли, че трябва да има да има законодателни мерки, с които да се грижим за архитектурния вид на българските градове. Интересен и много хубав въпрос. И аз казах, че в момента няма как, защото Закона за местно управление и местна администрация не дава такива правомощия на общината, нито на кмета, нито на главния архитект. Обаче казах, дори да приемем, че има нещо подобно. Вижте, погледнете в какво стояние са историческите ни сгради. Ние се намираме тук по права линия, сигурно на 300 метра от бившия царски дворец. Вие обръщали сте внимание в каква колака е превърнат той около него? Той първо, че се разпада. Второ, че е надраскан една част от него с спрейове. И трето, на някои места около него ти имаш чувство, че това е някаква джунгла такава. Нали? Там нощно време не е много добре за здравето да минаваш. А това е бившия царски дворец. Една голяма част от сградите в центъра на София изглеждат на занемарени катуни, в буквален смисъл на думата. Това показва, всъщност, цялото впечатление, което създава нашата държава, без значение дали говорим за София, централна част, София, примерно квартали, или примерно град като Варна, Пловдив, или някой по-малък като Сунгурларе, Карнобат, Петрич и така нататък. Цялото впечатление за запуснатост и разруха. Аз по време на тази кампания минах 12 000 км. Посетих 73 населени места. Всеки път, където и да отида, всеки път, питам хората, с които се срещам, на отворените срещи. Как бихте описали България с една дума? Над 90% аз имам записи на тези срещи, нали, защото ние анализираме после, нали, хората какво питат и как и така нататък. Над 90% от хората казват, първата дума е разруха. А на нас разрухата ни се представя за напредък, на нас дегенерацията и деградацията ни се представя за прогрес. Норма някакъв. Да, ние живеем във времето на Оруел, войната е мир, свободата е робство. Аз затова ви казах, най-големият проблем на свободния човек е ситият роб, който не иска да си отхвърли робството, защото така му е по-удобно. Защото свободата е отговорност. Защото тогава няма кого друг да обвиняваш за собствените си неудачи и неуспехи. И точно поради тази причина нашата задача е толкова трудна, защото ние много пъти, като сме питали кой е големия враг на Възраждане,
Не американското посолство, което управлява държавата пряко. Не са американските марионетки, защото те нямат необходимия нито интелектуален, нито морален капацитет и потенциал да застанат срещу нас. Ние винаги наделяваме. Не случайно избягват дебати с нас и нямаше лидерски дебати по време на тази кампания. Най-големият ни враг е апатията, нихилизма, отчаянието, неверието, духовната леност на български, на една част от нашите съграждани, на една част, която за съжаление никак не е малка. И ние затова се борим буквално с всеки един човек, за да го убедим, че от него има нужда, че той има смисъл, че неговият вод е важен, че властта е в неговите ръце и че ако не излезе да гласува, той се съгласява с продължаваща деградация на държавата. А тази апатия, за която вие говорите, как си я представяте да се преодолее? Защото вие сте прав. Например, 30%, реално 30% гласуват от живущите в нашата мила родина, където са не повече от 6-6,5 милиона, в най-добрия случай жители вече активно по-малко живеещи, може да са по-малко. Но как си представяте вие да преодолеете тази апатия? Ако сте прав, че има много апатия, вие казвате личен пример, но личен как пример. 70% дори не гласуват? Сега, ние въпреки всичко растем обаче, което при тази ситуация, в която се намираме, е наистина много голям успех, но той не ни задоволява. Личният пример означава следното нещо. Първо в парламента, където са ни пратили нашите избиратели, ние показваме как се държи една независима политическа сила. Второто нещо, което е, ние в разговорите и в контактите, които имаме с хората постоянно по време на предизборни срещи, между другото, отваряме една скоба. Ние единствени правихме отворени срещи по време на тази кампания, никой друг освен нас не го правеше, защото на другите места канят само единствено техните си хора. Ако случайно дойде някой външен и те го бъдат и го гледат като провокатор. Ние даже, както се казва, се надявахме да дойде някой провокатор, за да можем да видим реално погледнато с какво биха ни атакували на, както се казва, наяве. Защото, нали, в интернет, там, тролските мрежи, то е ясно какви неща пишат. Обаче никой не посмя да дойде. Никой друг не правеше подобно нещо. В тези разговори ние казваме на хората какво сме направили и какво искаме да направим. Им казваме, искате ли заедно да пишем историята на България? Защото ние в момента пишем история. Възраждане не е партия, възраждане е национално освободително движение, възраждане е явление, което променя историята не само на България, но и на Европа. Хора, ние в момента подготвяме създаването на нова парламентарна група в Европейския парламент. Снощи звъняха от Политико, нали знаете, това е държавен вестник на Европейския съюз. Нещо такова. Да, почти. Суросоидния официоз, така да кажем. А има и смислени статии, между другото. Не са само суросоидни статии. Еми, добре. Прилича се опитват да. Да кажем, че се опитва да гонят някакъв стандарт, но като цяло е общо взето 95% Soros United. Но както и да е. Звъняха с нощи, защото, слушайте сега внимателно, те са звъняли в Алтернатива за Германия. И са ги питали, верно ли е, че се подготвя някаква нова група. Оттам са ги препратили към нас. След което са казали, за тези неща питайте Възраждане. След което ние снощи отговаряме на въпросите и днеска има статия по темата. На вас ви се обадиха лично от Политико? Не, те не дават моя телефон, дават един от на нашата трета в листа, тя беше между тук при вас, Рада Лайкова, защото тя работеше в екипа на Алтернативата в Бундестага като експерт. Я свързват с нея, тя на своя ред казва, дайте си въпросите, ние ще ви отговорим, ние отговаряме на въпросите писменно, изпращаме ги. Знаете ли какво означава това? Я си представете следното нещо сега. Някой, примерно, иска да пита Манфред Вебер, председателя на ЕНП. Какво мисля ЕНП по някакви въпроси, свързани с политиката на партията в Европейския парламент? И той казва, момент, чакайте да ви дам телефона на Андрей Новаков от ГЕРБ. Нали не си го представих? Фантастично, което казваш. Така, само че това се случва с Възраждане. Нашата политическа организация в момента води процес за създаване на нова политическа партия в Европейския парламент. Такава не се е създавала последните 10 години. Имаме разговори с 14 политически партии от 14 държави. Шансът е много голям. Не е 100%, държа да кажа, защото натиска е много голям, но и страха е много голям срещу, нали, от нас и затова натиска срещу нас е много голям. Но факта, че ние това нещо в момента го правим, само преди един месец, когато го казах, имаше иронични подмятания, усмивки и така нататък. А вече никой не се подсмихва иронично. Тоест, Възраждане не е инцидентно явление на българския небосклон, а е част от европейска вълна, европейска тенденция и не просто част, а даже задава тона. Точно така. Една вълна, една тенденция, която се очертава в цяла Европа, в която Възраждане заема централна роля. Точно така. Знаете ли как? Кой е този? Едно от работните имена на тази група, знаете ли какво е? Не. Ренесанс. Ренесанс, да. Ренесанс.
Какво означава ренесанс? Възраждане означава. Само че разбира доста се... Доста космополитно, господин. Не искаме да използваме английския превод revival, нали, защото първо, че... Нали, какъв беше английски език? Някакъв английски доста... е външен за континентална. Външен, точно така. Нали, по милост в момента е официален в Европейския съюз, заради това, че е официален заедно с ирландски и с малтийския в Ирландия, в Малта. Но както и да е. Ренесанс е име, което е разпознаваемо по цял свят. Така, това искаме ние. Ренесанс за Европа. Но това, което в момента се случва, доказва, че да, възраждане се превръща наистина в явление, което вече надхвърля границите на България. Надявам се от следващата седмица хората, които ще пратим в Европейския парламент, да направят това, което ние в момента правим тук. Революция. Революция. Тоест, ви има с кого електорална революция. Има с кого да работим, да. Да. И най-интересното е, че за разлика от другите, които са наистина много сериозно пресирани, аз не мога да разбера, може би защото те твърдят, че техните медии били много опасни. Сега аз като гледам, те са същи като нашите. Не знам защо толкова много ги е страх. Примерно да кажем, като започнат да обвиняват някого в фашизъм и нацизъм, ние обикновено се смеем в тази ситуация, защото нас до обяд не наричат фашисти и нацисти, след обяд сме комунисти и болшевики. Нали? И честно казано, това са просто едни фрази, хвърлени във въздух. Което по-скоро говори за ландшафта в България, медийния ландшафт. Ами да, ма той е същия, и в Западна Европа. И ние точно поради тая причина, когато някой така... Аз бях на една среща в Флоренция, където имаше представители на Идентичност и демокрация миналата година, ноември или беше, или декември, вече не помня началото. Мисля, че беше началото на декември. И тъй като от Идентичност и демокрация тогава ни ухажваха, трябва да ви кажа, че една италианска медия, мисля, че беше Mediaset, ме интервюира и така някакси се опитваше да ме провокира за това, че сме дошли тук на някакво фашистско сборище и така нататък. И аз се слушах с усмивка и после казах, знаете, вие ми приличате на някаква фашистка телевизия, тя ще се задави. Как така може да не наричате фашистка телевизия? А викам, вие защо не наричате фашистка партия? И тя не знае какво да каже в тази ситуация. Те не са свикнали на тях да им се отговаря по този начин. Така че не случайно ние ще водим този процес. Ние нямаме историческа вина, напротив, имаме историческа гордост. Първо, ние сме спасили нашите евреи, за какви фашисти и нацисти говорим. И се гордеем с това. Второто нещо, което е, ние сме партията в България, която защитаваше и продължава да защитава най-активно историческата памет в лицето на паметника на Съветската армия. Както между другото, по същия начин защитихме и връщането на костите на Фердинанд в България, поради абсолютно същата причина. За да не стане някаква колизия, нали? Винаги много пъти сме казали, историческата памет не трябва да се пипа, защото иначе се забравя. А работа на паметниците е точно тази да напомнят. Така че ние нямаме притеснение, нямаме някакви огризения, нямаме и скруполи. Заставаме откровенно пред хората, с които говорим, и когато те почнат да ни говорят с клишета, просто призвикват единствено и само усмивки. В нашите обаче западни партньори не е така. Там наистина има откровено казано страх. Точно този страх ние трябва да преодолеем. Господин Костадинов, да ви попитам, за изминалите, вие сте 79-ти набор, значи помните много добре всичките 90-те години, 2000-те и така нататък. Много спасители се изредих, аз виждам план във вашите очи, говорите за национално освободително движение, буквално за ренесанс. Представете си, че вие не бяхте Костадин Костадинов от Възраждане, не се бяхте занимавали с политика и видите един Костадин Костадинов и с това знание от тези години, които ви изборих току-що, колко спасители се изредиха. Как един странично наблюдаващ Костадин Костадинов би оценил със собствения си филтър за спасители и как да отсее дали вие не сте поредния спасител? Хубав въпрос. Ами, два са вариантите. Единият вариант е, ако той е следил примерно това, което аз съм правил през годините, защото аз не съм се родил вчера. Всеки един човек си има биография. И ако вижда последователност в поведението и никаква промяна по отношение на възгледите, това означава, че той ще има доверие. И затова, между другото, и ние успяхме да пробием абсолютно безпрецедентно по начин, по който никой до сега не е пробивал. Извинете, ще прекъсвам. Няма да се повторя често. Да. Аз ще се отпусна иначе. Някой ще каже, ето те за това ги допускат, защото както Бареков, примерно, сега да не го назваваме лично, да, някакви подобни партии, нали, те са допуснати там като вентил, те сега ще кажат и вас са ви допуснали като вентил, вие сте просто поредната контролирани вентил. Как бихте реагирали на такова нещо? Само да довърша. Значи първият вариант е този, в който хората са следили и са гледали. Другия вариант е хората не са следили и не са гледали, сега почват да гледат. Да, в този случай първата им реакция ще бъде, тия са същите като уния, ние сме ги видели, защото те, между другото, това на нас не беше винаги най-сериозният проблем в първите години, докато още прохождахме. Отидем да говорим с някакви хора и те слушат, абе, много хубаво говориш, момче, ама ти знаеш ли, че и другите преди тебе така говореха? Ти с какво по-различен от тях? Как ще ни докажеш, че няма да ни излъжеш? И аз им казвам следното нещо.
За да ви докажат, първо трябва да ми повярват. И тук вече е големият, т.е. даже не да ми повярвате, вярва се в Господ, аз съм вярващ човек. Трябва да се даде доверие. А доверието трябва да се заслужава всеки Божи ден. Та, тук вече беше големият проблем. Първото голямо препятствие, което трябваше да преодолеем. Защото той е малко параграф 22. За да ти повярват, трябва ти да даде доверие. Ама как да ти даде доверие, като все още не са ти повярвали? Mm-hmm. И поради тази причина беше изключително трудно. На мен това, което ми помогна, беше следното нещо. Да, аз съм роден 1979 година. За първи път ходих с баща ми на митинги 1990 година, когато, не знам, вие сте по-малки. Имаше националистически партии тогава, които се наруиха. БНРП, Отечествена партия на труда, Отечествен комитет за защита национални интереси. Правиха много големи митинги. И аз спомням, че ходих тогава на митинги, на които баща ми ме водеше. И председателя на БНРП тогава, той почина, Бог да го прости човека, доктор Иван Георгиев, държеше много разпалени речи. И обикновено в 90-те години речите приключваха с ритуално късане на вестник Демокрация и проклинане на Волен Сидоров, който беше тогава главен редактор на вестник Демокрация. Аз запомних името на Волен Сидоров, защото просто звучи интересно. Волен Сидоров, нали? Не е като Костадин Костадинов, моето име, нали? Като Иван Иванов и Петър Петров. Такива като нас са много. И го запомних. И после беше много интересно, когато някъде в края на 90-те години изведнъж Волен Сидоров се появи като голям националист. А пък аз много добре помнях времето, когато той обясняваше как национализмът е старческа болест на комунизма, как трябва да освободим Алеша от наряд, да му събуем миризливите руски сапоги и да го изхвърлим от паметника над Пловдив и какво ли още не, как трябваше да изпратим български войници да окупират Ирак заедно с смелите и храбри американски моряци, нали? Какво ли още не, какво ли още не, това по време на Първата война в залива 91 година. Оттам насетне аз специално още като дете, разбира се, така да се каже, в първа линия сблъсках с изкуствените спасители. Защото не беше само това. Обаче аз самия също си имам своето лично персонално политическо разочарование, когато то даже не е точно разочарование, ми 95-та година беше, 95-та година, аз си бях на село тогава, нали? Всяко лято, естествено, като всяко едно модерно градско момче си имам къща на село с баба и дядо. Чичо, Вуйчо и така нататък. И с моите приятели, защото те селата на майка ми и на баща ми са близко до Албена, и ходихме с колелетата на плаж. И се връщаме и съседното село до нашето оброчето имаше магазин, понеже нашето село, нали, на майка ми селото се казва Църква, на баща ми Батово, и там те са по-малки села и не продаваха вестници. А пък аз тогава си купувах вестник 24 часа. И исках... Каква възраст е бил тогава? И ми 95-та на 16 години. И исках да... Нали, всеки път, като минахме оттам, си купувах. И те, понеже вестниците оставаха, и аз си купувах и стари вестници. Ама то на село стария вестник е като нов вестник. И един ден ми падна вестник Македония. Ах! И поглеждам вестник Македония. Първа страница се говореше нещо за Сърбославия, как трябва да си върнем западните покрайнини. Така беше написано Сърбославия и аз вече, а пък аз, баща ми така ме е възпитал, още като малък, ние обикаляхме страната с майка ми, с сестра ми, нали, когато бяхме деца, аз имах щастието, нали, да съм възпитан от такива родители, които ме възпитаха в любов към България. За първи път ходих на Царевец в средата на 80-те години, значи 86-та година трябва да е, защото аз 85-та година тръгнах на училище. След това, точно тогава, между другото, България в тези години имаше политика, в която се строяха нови паметници, нови музеи. Точно тогава си спомням, когато минахме през центъра на Смолен, тъкмо го бяха направили, той беше един лъскав, бял, страхотен, през центъра на Благоевград. Тогава построиха, т.е. реставрираха Шуменската крепост, реставрираха Ловешката крепост. Ние ходихме буквално месеци след като тези обекти бяха приключвани. И бях изключително, как да кажа, впечатлен. Аз се влюбих в България тогава. Това беше първата ми любов. Най-голямата. И тя така ще се остане. Просто влюбих се, но много се влюбих. А пък и баща ми, той имаше и продължава да има голям талант за разказване. Нали? Отидохме там. Примерно няма забравя. То ми е като, буквално като вчера. Отиваме в Балдуиновата кула и се изкачваме и той вика сега, моето момче, искам ти разкажа нещо. Няма седи, вече гледам се такива големи очи. Вика сега, в тази кула е бил затворен един император, който искал да унищожи България. Обаче нашите го хванали и му казали, къде си тръгнал ти, бе? Били му два шамара и го закарали тук в тая кола. И тук, вика, той бил затворник. И като искал така да прави, те му показвали, нали, показвали го на другите българи, и българите идвали тук и му са подигравали. И аз направо си го представях това нещо.
И си викам, мале, гледай какъв велик народ сме били ние. И викам, татко, къде точно е бил той тук? Я ми покажи, нали? Я си мислих, че шамари. Едва ли не, да, вчера, нали? Викам, и тя може ли ние да го шамарим? И сега си решил да направиш с да, и аз, някои хора. Аз, повярвайте ми... институции същото, може. Да, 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 определено. Повярвайте ми, нали, това беше, аз, нали, като дете с доста живо и будно въображение, нали, като повечето деца на моята възраст, буквално си го представях това нещо. Тогава реших, че ще уча история, че ще стана археолог един ден и така нататък, и така нататък. Още тогава, като бях на 7 години. Та, всичко това, защо ви го разказвам? Защото тогава, 95-та година, видях този вестник Македония. Аз съм възпитан по някакъв такъв начин, обаче вестниците вече, които бяха така наречените националистически вестници, те бяха вестник България, разни други, те приключих. И изведнъж виждам този вестник, отварям втора страница, гледам статия за българското малцинство в Гърция. А, пък аз съм чел в учебника, че българите в Гърция са изселени 1922 година. Изведнъж виждам, че там има българи, 200 000, борят се за автономия, за някакви права. Викам, ах, коя е тази организация в ВМРО? Реших, че това е място, къде ще стана член. И едва изчаках да свърши лятото и лятната ваканция, прибирам се във Варна. Първият учебен ден, свършвам училище, отивам в Македонския дом във Варна. Намерих там ръководството, представих се, така, нали, влизам вътре и очаквам тук да е щаба на революцията, нали, в единия край да има примерно пушки, пиштови, в другия край, нали, да записват доброволци за Македония, да ги изпраща за четите. Обаче ме посреща някакъв стар читалищен деец, гледаме така, нали, отгоре. А вика, ти на колко години си, моето момче? Викам, на 16. Не, трябва малко да поизчакаш да пораснеш, защото вика, тук от 18 години приеме се. Мъничък си още. Е, изчакай, само дете не почна така да ме... Айде, вика, по-бързо. И аз останах много разочарован. Изчаках 2 години да минат, отидох в Търново, там се записах буквално още същия ден, в който отидох в Македонско дружество, тогава така беше. ВМРО още не беше партия. И оттам 15 години изкарах. През цялото това време горещо вярвах в каузата, в която аз съм възпитаван като дете и в която привличах много хора в тогавашната студентска организация. Мен много бързо ме избраха за председател на студентската организация, после станах и председател на студентския съвет. После почнах да издавам вестник в университета. Вестник в университет, той стана изключително четен. После студентски радиоблок направихме в Радио Велико Търно. А въобще взето всичко, което може да прави един студент. Много хора привлякох за каузата. Същевременно обаче започнах да виждам, че някои неща не са както трябва. И в един момент вече имах все пак избор, в който трябваше да реша. Оставам ли там, където виждам, че нещата са една голяма лъжа и няма нищо общо с национализма и ставам част от лъжата, или си признавам пред всички останали и най-вече пред самия себе си, че аз съм бил излъган и че съм, без да искам, излъгал и други хора. За мен това беше много тежко решение. Аз се борих до последно, опитвах се да променя нещата, опитвах се да направя така, че да поведа хората в правилната посока, но не се получи. То си беше частна фирма и продължава да се бъде частна фирма. И в крайна сметка тогава избрах другия вариант, най-тежкият за мен, който беше наистина много сериозен. Буквално разлъка, раздяла с хора, с които съм бил приятел с години наред. Просто те избраха между честта и приятелството от една страна и парите и постовете, избраха парите и постовете. Както ми каза един от тях, вика, ти си прав, така е, всичко е наред. Обаче ние, вика, ако те подкрепим, крак чам ще ни изгони. Пък аз, вика, ако не съм, вика, в ВМРО председател някакъв, нали, не, как да кажа, няма да имам някаква друга позиция в обществото. И аз тогава си казах, с тези хора ли съм тръгнал да оправям България. И имах година и половина-две, в които мислех за това как и по какъв начин да създам организация, с която да тръгна напред. Знаеки, че аз по това време съм общински съветник във Варна и директор на музея в Добрич. Реално погледнато, живея в един провинциален град, работя в друг провинциален град. И същевременно предлагаме програма за управление на страната. Много трудно да не кажа невъзможно е това нещо да се случи. Пари няма. Подкрепа няма, медии няма, нищо няма. Аз имам политически опит, макар и не толкова добър вече, разбира се. Нали? Натрупал съм нещо, но имам много още какво да се учи. Аз и сега уча, всеки ден се уча. Обаче си казах следното нещо. Аз винаги съм учил хората, в буквалния смисъл на думата, и съм давал пример как трябва да търсиш решение на проблемите. И да предлагаш, ако няма, ти трябва да си решение на проблема. Иначе, ако не си решението, си част от проблема. И си казах, че няма да се уважавам, ако... В един момент и аз стана като всички останали, които свият ремене и като ми то нищо не може да се направи. Ма кой съм аз, че да променя нещата? От мен нищо не зависи. Си писа на ракия. А, примерно. Именно. И тръгнахме по пътя за създаването на Възраждане. Беше много сериозна вътрешна борба. В мен година и половина ми отне, докато го направим, но в крайна сметка, точно преди 10 години, между от сега, на 15 юни става точно 10 години, откакто създадахме Възраждане. На Видов ден. 15 юни е Видов ден. В Плиска събрахме се. Бяхме 58 човек.
На последните избори бяхме 358 хиляди. Сега гоним половин милион глас. За 10 години. И тук вече е разликата между нас и всички останали. Аз не съм си променил мнението, мисленето и вижданията за тези години. Откакто хората, които ме познават, както се казва, още от ученическите и от студентските ми години, го знаят това нещо много добре. То може да се види, защото аз имам изяви още от края на 90-те години. Това, което съм говорил сега, това, което съм говорил тогава, го говоря и сега. Просто позицията ми е по-висока. Нищо друго не се е променило. И точно това ми помогна и това беше нещо, което ми помогна, въпреки липсата на пари, въпреки липсата на гръб, липсата на каквито и да било олигарси, местни, външни, посолства и така нататък. Абсолютно сами, както пише в учебниците по политология, само единствено заради това, че все пак имах вече изградено име в една определена патриотична общност, мислеща патриотично хора, те започнаха буквално да хвърлят по едно око към това, което правя. Ние в началото се занимавахме основно с културно-просветна дейност и политическа активност в Варненска, Добричка, Силистренска област. То нямаше и къде другаде. И то буквално, както се казва, в свободното си време, след 6 часа, като свърши работния ден, или събота и неделя. Аз правех сказки, нали, за ученици, които имаха желание, нали, да слушат за българската история. Почиствахме паметници, строяхме паметници, където имахме възможност. Издавах книги, тогава написах учебника по родинознание и какво ли още не. Бавно и полека, защото без пари няма как да стане бързо. И тук вече е голямата разлика между нас и всички останали. Вие споменахте Бареков. Бареков примерно, се появи... Да, фокусираме. Всички лесно. Тези проекти, между другото, абсолютно всички тези проекти се появявали от нищото, изключително бързо са пробивали. Експлозивно, като винарки. Идват и изчезват. Ма то като фойерверк. Гръмва и след това започва да се отаява. Докато при нас не е така. Ние тръгнахме от нищото, бавно и полека, вървейки нагоре. Нещо повече срещу нас беше впрегната по едно време цялата държава. Вие помните 21-а година, когато идвах при вас, още не беше приключило делото за заличаване на Възраждане. Има две партии, срещу които са водени дела за забрана. БЗНС Никола Петков завършил делото с разпускането на партията, обесването на Никола Петков и делото за забрана на Възраждане. Няма трета партия. Ние бяхме преследвани, бяхме арестувани, имаше кампания срещу нас по медиите, да не говорим, че тя не е изпирала, разбира се, да не говорим, че имаше момент, в който ДАНС бяха разпитали всички учредители на Възраждане. Без изключение. Разбирате ли за какво говоря? Бърз въпрос. Много пламя във вашите думи и тази мотивация силно изглежда отстрани, силно туристична. Ето сега ще си... Вие буквално сте станали курбан на каузата си. Личен живот, не знам как го поддържате, 12 000 км. Нямам личен живот. Така, тоест, и за цялото това нещо... нямам личен живот. Само ще ви кажа, моят дом е във Варна. Обаче все повече се замислям всъщност къде живея аз, защото като се замисля, аз основното си време го прекарвам в колата. В София съм на квартира, в която даже нямам и телевизор, между другото, аз това си е мое решение, защото просто не искам да гледам български новини и каквото още друго сетите. Реално тук в София изкарвам всеки ден по един 12 часов работен ден. Всеки ден, когато съм в парламента, категорично сега в момента обикаляйки страната. Във Варна се прибирам да се видя децата веднъж на 2 седмици за по ден 2, максимум. Та въпросът ми беше, тази цялата изключителна саможертвеност, буквално курбан, да приемем, че нали, всичко е точно така, как да го описвате, някой би задал критичен въпрос, как, нали, каква откъде е тази мотивация, силно алтруистична и себеотрицание, дали пък ето злите езици ще кажат, кой ли го мотивира него, дали не са някакви финанси, кажете ни от вашата вътрешна мотивация, на какво се дължи цялата тази енергичност по тази каузи, които защитавате. България умира. В ръцете ни. И аз не искам да съм един от тези, които да я погребат, защото ще умрем заедно с нея. Когато виждаш, че нещо се случва, когато виждаш, че има престъпление и не направиш нищо, ти си съучастник. Аз като юрист ви го казвам. Ако видиш на улицата, че се извършва престъпление и не се намесиш да го предотвратиш, ти си пасивен съучастник. България е убивана. Тя не умира. Умирането е естествен процес. Никой от нас не е вечен. Ще умрем един ден. Рано или късно, когато му дойде реда. На всеки един от нас. Но убийството е престъпление. България е убивана. Аз имам две деца. И не искам тези деца да бъдат граждани на друга държава. Гордея се с моята история. Нашата история. Историята на моя народ, на нашия народ. Не искам нашия народ да стане курбан, защото той в момента на практика е. Обаче това е много интересно. Ние показваме в световен мащаб как се самозаличава и самоубива един народ, активно участвайки в собственото си унищожение. Това е моята мотивация.
И в крайна сметка, аз не съм някакъв уникален. Нека да не забравяме. Такива хора като мен в историята има много. Надявам се, че ще първа ще има и в момента в България има още. Та ти реално си на откриването на всяка малка структура даже на партията, което абсолютно рядко виждаме. Ти, доколкото знам, обикаляш, дори когато става дума за структури от 10 човека, си на място за откриването. Тук идва моят въпрос за политическия идеализъм и наивизъм на българина. Доколко ние реално знаем колко е зле положението. И ако искаме да правим нещо, да превъзмогнем това материално и най-вече духовно падение, върху какво можем да стъпим? Тук въпросът ми е и към твоето и виждането на възраждане за духовно възраждане. За кой е фундамента на българската духовност? Да почнем от това, че хората виждат какво се случва. Наистина всички виждат. Вече въпросът е какво правят. Огромната част, над 60%, казват нищо не може да се направи. Нищо. А пък 70% не гласуват. Е, още по-зле. Не е ли така, това най-големия проблем? Това е най-големия проблем. Ниската избирателна активност и той има в психологията два термина, които описват това, което в момента се случва с нашия народ. Алиенация и ескейпизъм. Бягство от реалността и отчуждение от обществото. От себе си, от хората. И точно така, да. На практика ние имаме огромен проблем. Мой приятел имам, който е... Тоест ние не живеем като общност. Ами не, няма. Общността не се е разпаднала. И няма и нещото, което да е спои обратно. А същевременно ти обещаваш възраждане само. Ти да, аз не само обещавам, аз работя за него. Защото това е нещо, което може би те опрекват много от врагове. Как да кажа, те не са по-скоро, те не са врагове, това са хора, които са изгубили надежда. В същия момент ти идваш и ти не обещаваш лека по лека измъкване от калта, реалистично, ти директно кажеш, излитаме. Да, така е. След 10 години България може да бъде на много хора, това ми се струва като голямо противоречие, защото ние не просто къде ще излитаме, като ние сме с двата крака дълбоко в тръсалището. Има един момент по време на Първа световна война, когато немците натискат много при Вердюни, както се казва, всеки момент Вердюн ще падне. И това е повратният момент на Западния фронт. Да. Точно тогава идва нов главнокомандващ, това е прословутата месомелачка във Вердюн, където за да не отидат там и френски и немски войници са му усъкатявали, рязали си ръце, т.е. не ръце, пръсти, крайници и така нататък, за да само и само да не отидат там. Нали? По-добре да оцелее като инвалид, отколко да го убият. Защото немците са имали една много простичка сметка и тя е била, както е казал тогава Хинденбург, който е бил началник на генералния щаб, той е казал, давам двама за трима. Или иначе казано, двама немски войници за трима френски. Идеята му е била да ги изтощи. Това са така наречените първи местни штурмове. Сега където се опитва да ги вкарат отново в обращение като пропаганда само, че в войната в Украина. В един момент френската армия е на път да се огъне. Наистина. Немците наистина са на път да направят пробив. Тогава идва новият главнокомандващ Анри Петен, където като отива и казва, докладвайте ми ситуацията. И те му казват, ами, господин маршал, ситуацията е отчаяващо. Нямаме войски, нямаме резерви, бошите напредват, боши, това е обидно название на немците, което е дадено от французите, как ги наричат те. Бошите напредват, не може да ги спрем. Той казва, оръжие имаме ли? Нямаме. Резерви имаме ли? Нямаме. Колко хора сме загубили? Те казват, ами, почти половината от личния състав. Той казва, чудесно, значи атакуваме. И те не могат да повярват. Как така атакуваме, господин маршал? Как така атакуваме? Той казва, когато положението е най-зле, това означава, че не е така или иначе ще загубим. Тая ситуация, ако отстъпим, ще загубим категорично. Като атакуваме, обаче може и да спечелим. Затова атакуваме. Утре, подгответе войските. На другия ден французите атакуват. Немците, които между другото, те французите няма как да са го знаели това нещо. Немците също са били на прага на своето изтощение. Той е бил борба на воли от двете страни. Тоест реализма понякога изисква да искаш невъзможно. На другия ден французите атакуват и немците са отблъснати, фронта е стабилизиран. И разбира се, след една година успяват в крайна сметка да спечелят войната. Но да, това е решаващ момент. И оттам насетне това остава част от френската национална митология, макар че после по време на Втората световна война, Анри Петен минава на страната на французите и става на немците. И става колаборационист и името му отива така на много заден план. Но това е част от националната митология. Щом сме зле, значи атакуваме. Ние в момента сме много зле. Нямаме време за реализъм, искаш да кажеш. Нямаме време за реализъм. Просто отиваме, бием се с врага и побеждаваме. Това е положението. И аз го вярвам горещо. Между другото ще кажа следното нещо. Като историк знам много добре, че нашата история е низ от върхове и падения.
И то, тя е буквално като синусоида. Бурен възход, брутално падение. Голям напредък, бързо пропадане в пропаста. Има най-различни теории, защо това така се получава, но истината е, че при нас нямаме постепенен възход и плавен опадък. При нас всичко е горе-долу, горе-долу, горе-долу. Това на мен не дава оптимизъм. И ще кажа защо. Защото сега сме много долу. Много долу. Направо сме пробили дъното. Видяхме, че има двойно дъно и по двойното дъно мазе. И там консерви. И тука, да, и там консерви. Това беше добро. И тук е момента, в който е крайно време да почнем да се изправяме. Просто нямаме време. Зле сме, нямаме резерви, загубихме почти всичко. Време е да атакуваме. Това е положението. Разбирам те. Ние минахме малко на ти, но окей, минаваме ясно ти. Добре. Хубаво, но все пак политиката... Леко не усето. Няма значение. Разбираме се добре. Политиката все пак е изкуството на възможното, казва Ото фон Бисмарк. Нали? Какво е възможно? Нека сега да видим, да се върнем в реалността, след колко 3-4 дни ще има избори. Какви са, примерно, трите най-важни, да предположим какво се случва утре, долу-горе да предположим, че социологическите проучвания са относително верни, макар че аз, мое лично мнение ще отнема 15 секунди. За мен социологическите проучвания са абсолютна манипулация, трябва да се забранят поне 2 седмици преди изборите, защото те моделират вод, но това си е край на моите 10 секунди. Yes, така. Така. Но ако долу-горе се случат тези социологически проучвания, какви са първите три стъпки? Какви са, нали, изкуството на възможното? Какво е възможното в тези избори и какви са първите три? И най-важното за вас. Имаме 5 неща, които постоянно повтаряме по време на тази кампания, за които ще разговаряме с другите политически партии без ДПС. ДПС не е партия. ДПС е една политическа мафия. Те са организирана престъпна група и най-важното, пета колона на Турция в България, която трябва да бъде ликвидирана. Така че, ликвидирана политическа им предвид. 5 са нещата. На първо място, провеждане на референдум за пазване на българския лев. На второ място, провеждане на референдум за членство на България в НАТО. Тъй като членство на България в НАТО е заплаха за националната сигурност. На трето място, прекратяване на въоръжената помощ за Украина и гарантиране, че няма да бъдат изпратени български войници в Украина. На четвърто място, вдигане на санкциите срещу Руската федерация, създаване на компенсаторен фонд, който да компенсира българските предприемачи за щетите, които претърпяха в резултат на санкциите, наложени не по тяхна вина. И на пето място, създаване на преговорен екип за предоговаряне на условията за членство на България в Европейския съюз. Това са 5 основни неща. Може ли на бърза контра? Да. Разговор с 10 случайни души от улицата, ще видиш, че основните приоритети, дори да си прав, са корупция, дето си говорихме, пропадналата, щом София прилича на клоака, да не си говорим, нали, за по-малки населени места и така нататък. Тоест, основният проблем се свързан с българската си, нашата си родна корупция, пропадналост на политическия елит, който краде огромна част от тези пари, изтичат гигантски фондове, които иначе биха могли да се обръщат в нашата икономика. Не е ли това също един от приоритетите, защото ти спомена предимно външно-политически Да, обаче при нас всичко това е следствие от външно-политическата зависимост на страната. Нека да кажем за нашите зрители, които смятам, че са достатъчно интелигентни, сами го знаят, но да го обобщим все пак. България след 1989 година беше трансферирана от съветската в американската зона на влияние. Тоест ние, между другото, нашата страна не е независима от 1941 година. Като постепенно пропадахме обаче, защото от 1941 до 1944 бяхме германски сателит, но с голяма вътрешна автономия, защото тогава дори Хитлер не можа да накара цар Борис III да изпрати войски на Източния фронт. След това от 1944 до 1989 година бяхме съветски сателит, безспорен, но пък с голяма вътрешна икономическа автономия и тъй като политиката на Съветския съюз беше да поддържа силни сателити по границата, България имаше силна армия, силна економика. След 1989 година бяхме трансферирани при новата подялба на света, от Ялта до Малта, в американска сфера на влияние. И тук вече започна тоталното пропадане на нашата държава. Стария комунистически елит видя в тази ситуация удобната възможност да трансферира своята политическа власт в икономическа. Как да стане това нещо обаче? Ами, като разпаднеш държавата, в тази ситуация става пълен разпад, не се знае кой пие, кой плаща, слаба държавна власт и в един момент започват едни активи, чисто и просто да се преразхвърлят, да се преразпределят, да се разхвърлят, минават от едни ръце в други ръце, в трети ръце, източват се парите, населението в един момент обеднява и всичко това нещо отслабва съпротивителната сила на българския народ, докато през това време някои хора забогатяват, стават милионери и милиардери. Това нещо беше изгодно на американците, защото на тях не им беше важно какво ще се случва тук в България. Те имат отношение към нас като, как да кажа, като към аборигени. Това е имперското мислене на тази държава, в конкретния случай на думата. Тя, между другото,
Няма какво да се лъжем, една голяма част от българите гледат по подобен начин, примерно на някои народи в Африка и в Близкия изток. Нали? Гледат ги като непълноценни, пък и като им видим държавите, че са пропаднали, само че по същия начин гледат и на нас. Тоест те нямат голям геополитически проект за България. Те имат за тях геополитически... много минимални очаквания към тази територия. За тях геополитическият проект е следния. Първо, те искат да контролират Европа като цяло. Как се контролира Европа? Не толкова лесно, колкото си представяме, но Съединените щати са много добри в това отношение. Те имат страхотна геополитическа школа. И между другото не си и крият намеренията. Аз наскоро имах разговор с един ваш колега, който така, нали, сравнително интелигентен и ми даде възможност да се изкаже. Вика, е все пак, нали, Русия започна войната в Украина. Аз му казах, че войната в Украина е планирана още края на 90-те години и не е крита, защото Збигнев Бжежински, който е един от архитектите на американската геополитика след Кисинджър, той директно си го написа книгата «Голямата шахматна дъска», е издадена на български, 99-та година за първи път е четох, след това преиздадена, той си казва директно вътре, ние трябва да разделим Украина от Русия дори с цената на война, защото иначе Русия ще стане отново империя, това за нас е заплаха. Но както и да е, в тая ситуация, в която ние се намираме, просто нямаме кой знае какъв особен избор. Много се... Моля да ми извиниш, но все пак да се върна, за мен е много важно. Как мислиш, примерно, доцент Валентин Вацев каза, че в България има 500 най-правилни семейства, които заблажиха, захраниха, захлебиха много добре от едни фондове. И... може и повече да са по-малко. Семейства, но... не човеци, да, семейства. Да, но приказката ми е друга. Истинските приоритети на българите, да, разбирам външнополитическите, но и, и Унгария е в НАТО, и Унгария е в Европейския съюз, но нали, утре да излеземе от НАТО, ето тук долнопробните мушенги и шмекерлъци ще продължат на местно ниво, например, с ограбване на ни пари, едни прякори ще примат. Ето, не е ли по-важно вътрешно политически и економически да дръпнем ние напред, за да сме горди българи? Как да, ето сега да довърша. Няма как да дръпнем вътрешно политически, защото от един момент нататъка вече за американците беше изключително важно те да държат в подчинение Европейския съюз, включително и със създаване на зони на, както се казва, напрежение по периферията. България е болният човек на Европейския съюз. Османската империя беше болният човек на Европа в края на 19 век, сега ние сме болният човек на Европа и на Европейския съюз. Защо? Защото в тази ситуация, в която ние се намираме, ние не можем да контролираме собствената си граница, ние сме фактор на нестабилност, защото нямаме собствена армия, която да охранява дори нашите граници и вътрешния ред на страната, какво да говорим пък да бъдем фактор на стабилност извън нашата страна. Държавата ни е в състояние на свободно разпадане и падане. Икономиката ни на практика съществува само единствено по инерция. Производството продължава да намалява. Трудовия ресурс изчезва. Най-важното нещо в една държава изчезва. Кое е най-важното нещо в държавата? Човешкият ресурс. Именно. Има ли народи без държави? Има. Ама държави без народи няма. Празно място в историята и особено по геополитиката не съществува. А ние се намираме на много невралгична територия. И тук казах ключовата дума територия. За Съединените щати тази територия е важна. Но като територия, не и като население. И точно поради тази причина, те толерират местните аборигенски кланове, които крадат безподобно. И за разлика от Унгария и другите държави, които са вътре в Европа, така да се каже, ние сме в санитарния кордон. И е хубаво в един такъв санитарен кордон от външната му страна да съществува една, как да кажа, постоянна нестабилност, тревога и място, което може във всеки момент да бъде разклатено. Те по този начин държат Европейския съюз за... държава пластелин, всъщност. Именно. Псевдодържава. Тоест, искаш да кажеш, че вътрешно-политическата конфигурация на България, която включва и това устройство, което имаме, което... е резултат от външно-политическата независимост. Корупция, точно този така. Разпад на държавата и на отношението между хората. Всичко това е резултат от външно-политическата зависимост. Категорично. Аз не съм съгласен. Чакай сега, ти казваш не си съгласен. Американците казваш, че корупция така нататък. Не вкараха ли лицето Делян Пеевски в Магнитски? Абсолютно. Но така, и какво се случи? Архитектите на тази корупция са българи. Американците просто толерират местните си протежета. Дали архитектите, демиурзите сме ние. Американците контролират изцяло. Между другото, вие се намирате по права линия тук, пак, нали, що сте в центъра на София, вие сте на гърба на Министерския съвет. Всяка сряда Министерския съвет заседава. Направете си един експеримент. Отидете в сряда сутринта, когато започва заседанието на Министерския съвет, то почва към 9:30-10. И вижте колко отвънка коли има паркирани на чужди посолства. Почти всяка сряда, защото моя кабинет в Народното събрание, между другото, тук буквално мога да го видя от прозореца, като погледна. И аз като изляза на терасата, виждам колите, които са отвън. Ако не всяка сряда, то най-много през сряда има паркирана кола на Американското посолство пред Народното събрание. Демонстративно го правят, между другото. Те паркират демонстративно. Те не се крият, разбира се.
паркирате на всичко отгоре на плочките, което е най-гадно. Аз не знам дали имат право да паркират на тротуара, на площада, в буквален смисъл. Те само дето не са влезли вътре в Министерския съвет. Те се водят със специален режим, но какво му е специалното да... Именно, какво му е специалното да нарушаваш закона? Както и да е, това означава, че за теб закона не важи. А пък аз като юрист знам, че и това е първото нещо, което ни учат в първи курс, първи семестър, първи час. Когато един закон не важи за някой, той не е закон. Той трябва да важи или за всички, или за никой. Та, американците контролират държавата изцяло. За тях това е изгодно. Ще ви кажа защо е изгодно. Защото те оставят местните олигархчета. Дерибей. Точно така и дерибей. Не, те са олигархчета от тяхна гледна точка. От наша гледна точка си много мощни местни бандити. Обаче те ги оставят. Събират информация за тях. И после ги държат по този начин. Те по този начин създават един зависим, корумпиран елит, който във всеки един момент, когато решат, могат да го изхвърлят, да го подменят с друг, могат да изкарат нещо за него, за да го накарат да бъде изключително послушен и подчинен. На тях това им е изгодно. Те го правят, между другото, навсякъде по цял свят го правят. Не случайно те са измислили поговорката кучи син, но наш кучи син. Така, обаче може ли само извинявай много накратко. Прав си за тази половина, си прав, но другата половина, че ние сме си демиурзите на тази... Американците ли направиха мушенгите и кокошкарските истории с къщи за тъщи? Или пък приватизациите. Нали? Не може, те са лоши, но кой, да, е кой лод, да, който е да е баницата? Така, нали? Не са ни виновни американците. Не са го измислили. Не, виж сега. Те генерално са им казали... Значи, най-общо казано схемата е следната. Външната политика е дадена на ишлеме на американците. Те си правят каквото си искат там. А ние тук, както се казва, нали, от тяхна гледна точка, ви оставаме да си крадете в България каквото си искате. Като от време на време, разбира се, демонстративно ушамарват някой, така за да покажат колко са принципни и се борят с корупцията. Това е. Ето това е горчивата истина. А все пак, вие как ще адресирате тези вътрешни мушенги и далаверки? Как мислите, това който... трови и ни мъчи? Тук не нас, нали, айде ние разсъждаваме за втория етаж, голямата геополитика, окей, вие сте пътували, ти си пътувал достатъчно, да, отиваш до Ран Колак, там не го интересува Магнитски, до Ран Колак го интересува къде ще работи детето ми, за да не избяга от тук. Знаеш кой ги интересува? И той разбира, че местният феодал е приватизирал всичко. Така и... е, така е. Ама да ти кажа ли какво точно ги интересува хората в момента? Дали ще има война или ще има мир? До там я докарах. Ние в неделя не отиваме да гласуваме за корупцията, антикорупцията, за ценности, дори не искаме да не отиват да гласуват една голяма част, не отиват да гласуват и за доходи, примерно. Отиват да гласуват за това дали да има или да няма война в България. Аз това чувам като хора по улицата навсякъде. Включително и днеска, нали? Днеска, идвайки от Георги Дамяново. Знаете ли къде е Георги Дамяново? Община в област Монтана, северозападна България. Една от многото умиращи общини. Да. Така, селска община, селски център. Минаваш по центъра и виждаш двама души. В работен ден. Никой няма. И знаете ли какво казват хората? Малкото. Ще има ли война, господин Костадинов, как може да я спрете? Да я спрете. Не да я спрем. Хората вече до такава степен са се откъснали, те си представят случващото се някъде в София като нещо много извън тях. И аз им казвам, хора, аз не мога да я спра. Вие можете. И те как така? Ами викам, като гласувате за възраждане. Ами то това е ясно, то това е ясно. Ама вие ще можете ли да я спрете? А да, ако имам мнозинство, ще мога да разбира се. Ами ние си заслужаваме, сега извинявам се, Костадине, но ние си заслужаваме до голяма степен съдбата, защото ние сме е, тези апати, които ще дойде някой, ще ме спаси. Кой ще те спаси? Уви така е, да. Уви така е. И тук вече всъщност е, както се казва, разковничето. Ние не казваме на българите ще ви спасим веднага. Сега, макар че тук нали имаше как аз обещавам и така нататък. Ние казваме следното нещо. Спасението е дело общо и няма как да стане само от един човек. Аз не съм спасител, никога не съм бил, няма и да бъда. Всеки един от нас обаче може да бъде. А това, което аз мога да обещая, е малко по лека версия на това, което е обещал Чърчил, когато са го избрали за министър-председател. Кръв, пот и сълзи. Това е. Тогава ситуацията е била още по-сериозна обаче. Тогава е имало война. Сега, слава Богу, все още няма война. Но ние сме на прага. И няма кой друг освен нас да я спре, защото единствената политическа сила, която може да каже не в България, Възраждане, никой друг не може да го каже. Вие знаете ли, аз винаги го давам като пример, ние сме единствените, които говорим за политики в парламента. Никой друг не говори за политики. Когато 2022 година трябваше да се избира управител на БНБ, имаше две кандидатури. На ИТН, подкрепена от ГЕРБ и ДПС, и на ПП, подкрепена от ДБ и БСП. Тогава нашите 13 гласа бяха, така да се каже, разковнични. От нас зависеше. Беше достатъчно дори само да не отидем да гласуваме и да не се регистрираме. Само по този начин кандидата единия щеше да наделее на другия. И двамата разговаряха с нас. И двамата поискаха нашата подкрепа.
И на двамата ние казахме следното нещо. Две условия и ви подкрепяме. Първо, казвате, че сте категорично против влизането на България в еврозоната, и второ, прибирате си българския златен резерв от Англия. 27 тона злато, държавно, наше, са там. Коментара беше, това не е сериозно, поискайте нещо реалистично. И аз питам, добре, какво е реалистично? Ще ведем подуправител. Ще имате наш, ще имате ваш човек вътре. Политиката в България се е изродила до това да имаш твой човек някъде, който да ти урежда някакви схеми и схемички. Ама кой ти мисли за големи работи? Нали? Именно никой, освен нас, никой. Ние сме единствените, които говорим за политики по време на тази кампания и по време на предишната и в парламента. Никой друг. Вие знаете ли колко пъти ни се е налагало да излезем да кажем нещо и тек от друга страна казват, да, ама ние тук трябва да изпълняваме нашите съюзнически задължения. Какви съюзнически задължения? Срещу кой, какви, откъде, кога дойдоха съюзниците? Какво са направили те за нас, че ние да даваме нещо за тях? В България няма съюзници в момента. Това е истината. Щом никой не говори за политики, значи няма търсене за политики. Ето някой ще каже, българският гласоподавател е емоционален, ние си избираме бащица и няма нужда от... И това е възможно. Обаче дайте да помислим от другата страна. А не е ли култивиран резултат това нещо? Не е ли в резултат на пропаганда, която върви в продължение на десетилетия вече? Българите бяха много-много по политически народ в началото така, на 90-те години. Абсолютно така. Протести, бе, човек, аз съм ходил на 10 години на митинги, представяш ли? Не на 10, на 11. В 90-та година съм бил на 11. И тогава имаше избирателна активност от над 80%. После почна лека по лека да спада, защото, нали, първо разочарование, второ, аз не обвинявам нашия народ, не мога да го обвинявам, защото не може всеки, не е всеки Ботев, не е всеки Левски, не е всеки Караджата. Не е всеки като вас. Вие гледате, четете, нали, информирате се, търсите нещо, като не ви хареса информацията, може да не ви, не ви допадне, търсите алтернативно. Колко хора имат време да го правят това нещо? Колко са активните хора, на които им остава време за това и които имат желание? Плюс това, на времето имаше след 90-та година взрив от желание за търсене на информация. Сигнаме до тая крайност, в която сега сме отдавени в информация, от която 95% са фалшиви новини. Да, като вечерна емисия новини започва с ограбиха бензиностанция. Така, примерно. Нали? И всичко това нещо задава въпроса, дали не е съзнателен процес за опростачване и за откъсване, да, и за откъсване на българския народ от неговата собствена държава. То не, че то това е най-гадното. Смес от истини и полуистини, лъжи и откровени лъжи. И когато стигнем в една така ситуация, в която една голяма част от хората са откъснати от собственото си общество, за нас единственото, което става, защото няма как да стигнем до тях, те не гледат вече телевизия, да, и никак не са малко. Единственото нещо, което ни остава, е буквално да тръгнем от човек на човек. Това е начинът, по който ние работим. Нямаме друго. Ние буквално се върнахме в началото на 20 век, правим листовки и ги раздаваме на хората. И тъй като има хора, които четат особено, знаете ли, по селата е много интересно. Направихме си вестник. Този вестник върви по селата като топъл хляб, защото хората са зажаднели да четат нещо. Там са останали основно по-възрастни хора, за съжаление. Но те виждат инстинктивно, че това, което се случва, не е добре. Откъснали се от телевизора, не искат да го гледат, нали? Включват го с отвращение, буквалния смисъл на думата. Моята баба, знаете ли какво каза, да ме е жива и здрава? Вика, ако не беше ти, нямаше, вика, си пускам никога телевизора. И като се съберат с комшиката, и комшиката вика, как Калинка, язи ми пусни, вика, телевизора, да видим какво ще наложат пак. Нали, това е българския народ. Наши има търсене за излъжа, да видим какво ще ни излъжа. Не, те буквално приемат вече на подбив пропагандата. Не вярват. И когато се появи някой, който им донесе нещо различно, алтернативно, те го четат жадно, търсейки информация. И ние затова нямаме друг избор, освен да ходим от човек на човек, ще се борим за всяка душа, разберете, нямаме друг избор. Не е ли тази аполитичност резултат от това, че бяха отнети големите теми от дискусията в обществото? На нас не беше обяснено, че живеем в най-добрата възможна реалност. Европейския съюз се е случил, НАТО се е случил и не задавайте въпроси. Историята свърши. Не задавайте въпроси и точно най-ужасното робство е това, в което робите вярват, че не съществува робство. Помните ли една фраза на... Да, извиня, че се прекъсвам. А ние... На нас ни е забранено да задаваме въпроси. Реалността приключи, всичко е статично. Края на историята. Между другото, днеска в статията в Политико, която излезе за нас, има един много интересен абзац, където пишат, нали, че такава група най-вероятно ще се създаде, което ще бъде ужас за Европейския съюз, защото ще се появи една група, която ще има огромен мегафон в центъра на Европейския парламент. Тя ще може да говори какъв ужас. Някой ще говори нещо, което не е предварително начертано. Царя е гол, примерно. Примерно, царя е гол. Ужас. Това е най-големия проблем. Тук един въпрос само, че... Че говорим. Това са огромни структури властови, финансови,
бюрократични. Как ще се преборим? Обективно, това е обективно една машина, която не просто, това не е просто институция, която някой си е въобразил и ние отиваме и разритваме кошера. Там наистина има механизми, които имат своята инерция и трудно може да спреш. Тук въпросът ми е, коя цена не би платил? Какво може да се поиска от тебе, за да постигнеш целите си и ти да кажеш не, няма начин? Да предам избирателите си. Категорично. Моля? По-конкретно. Ами ето, примерно да кажа, даваме ти властта, обаче тези петте точки няма да ги изпълняваш. Примерно ти казвам. Няма как да стане как това нещо. Както стана с някои други. Както стана с много други. С ППДВ. Както стана с всички други. Сега, да кажа нещо, което и друг път съм го казвал. Ако аз исках да участвам в управлението на страната, щях да съм участвал сега 4 пъти. Защото не веднъж са ни предлагали. Постове, но цената, математики, заместници. Но цената е... Виж, цената е образно казвам, си продадеш душата. Даваме ти всичко. Искаш властта? Ето ти е властта. Обаче, тези неща, които искаш да ги направиш, не ги направиш. За какво ме на мен е властта? То това не е власт тогава. Ами не, власт е. Власт е, защото властта ти дава много други възможности. Ако, примерно, целта ти наистина е тази, каквато е, примерно, за мен целта България да бъде свободна и независима държава, тогава на мен тази власт не ми трябва. Тя няма да ми свърши работа. Ако обаче всичко, което си говорим, е само мимикрия, за да се докопаш и после да почнеш да прибираш едни милиони под масата, защото те парите си вървят, 4 години. Знаете ли каква е всъщност логиката на всички тези предатели, които са предали избирателите си? Той си казва така, минават изборите, излъгва ги на следващата седмица, буквален смисъл на думата, после 4 години те не могат да му направят нищичко. Социолозите ще го забият под 1%, на него не му пука, той си е осребрил вече предателство. За 4 години човек може да стане много богат в българската политика, ако е продажник, а те по-голямата част... И родата може да вреди. И да, за съжаление, отвратително е това, но е факт. Така че, зависи от това какво искаш да постигнеш. Никога не бих направил компромис с моите възгледи и никога не бих предал избирателите, защото аз съм това, което съм благодарен на тяхното доверие. А доверието се гради изключително трудно, то е много крехко, имайки предвид, че вие много добре знаете на каква огромна пропагандна кампания сме подложени, където ни обвиняват във всички възможни човешки грехове, включително, нали, в най-различни конспиративни теории и така нататък и така нататък. Голямата мечта на българския евроатлантик да хванат Възраждане в лъжа. Как нещо някъде сме направили не както трябва и така нататък. Ти си доста трудно, защото май не пиеш, не ходиш по жени, не се занимаваш, не се шегувам. Еми не пия, да. Къде да те хвана, трябва? Къде точно, да. Не, сега, това няма никакво значение, защото ние живеем в времето на изкуствения интелект, могат да направят всичко. Могат да направят генериран твой образ, могат да направят генериран твой глас, могат да фабрикуват снимки, всичко. Парапети може да фабрикуват. Всичко могат да... Еми то в този случай не е фабрикувано, ама както и да е, нали, в конкретния случай с парапети. Но виж, това не е нещото, което държи българските политици. Не са тези, нали, дребни битови неща. Това, което ги държи. Защото никой не е светец, нали, в крайна сметка в личния си живот. Всеки си има своите си големи или малки грехове в личния си живот. Обаче, едно е да си грешник, друго е да си престъпник. Нали? Това са две различни неща. Тук говорим вече за престъпление. Престъпление е да крадеш. Престъпление е да убиваш. Престъпление е да продаваш и предаваш националния си интерес и да си изменник на своята държава, на Република България. Това са престъпленията. Ти казваш, че не би управлявал, освен самостоятелно. Това ти е целта, някой път си го казвам. Да, обаче ама това, виж... нали, изкуството на възможното, реалистично ли е пък никога да не участваш в дискусии и рано или късно? Реалистично е, реалистично, естествено. Аз тогава в началото на разговора ви казах, ние можем да разговаряме с всички, но при нашите условия. И ако те ги приемат, виж, тук вече нещата опира до следното. Възраждане вече не е малка партия. Възраждане е на път да стане поне втора политическа сила. В този случай ние сме една от двете големи партии в България. В този случай вече въпросът не е, и когато мен ме питат, нали, аз вече почвам да така леко се развеселявам, защото въпросът е, който доскоро ни беше задаван, кого ще подкрепите? От тук насетне въпросът е, кой разчитате да ви подкрепи? Разбирате ли? И затова аз казвам разговори, да, но при нашите условия. И този случай не изключва да имаме вече правителство, подкрепено от други обаче. Не ние да подкрепяме чуждо правителство, а други да подкрепят наше правителство. Разбирате ли разликата вече? Дали е реалистично? Всичко е реалистично. Изкуството на възможност. Всичко е реалистично. При 3 години вие ме задавахте въпроса как мислите, че ще влезете в парламента при условие, че виждате какво се случва. Има, нали, протестен вод. Ето сега появява се Кирил Петков. Той беше създаден между другото с идеята да убие Възраждане в зародиш. Една от идеите, нали, беше тази.
И той наистина отне страшно много от първоначалния вод на Възраждане. Знаете ли колко пъти на нас не се е налагало да обясняваме хора, не се лъжете по този, по онзи, защото Кирил Петков беше един от поредните спасители. Нали? Видяхме за какво става въпрос. Аз няма да забравя, между другото, една сцена имаше, ма тя е буквално иконична сцена. Отивам 2022 година на Чубанския събор край Лясковец. И то е доста атрактивно събиране, там отиват 10 000 българи. Разхождам се, поздравявам се с най-различни хора и така нататък. И по едно време минавам покрай една Сергия за продаваха царевица. И аз си взема царевица, защото много обичам. Нареждам се на опашката, виждаме този, който продава царевицата и почва, нали, я и вика, много ви се радвам, ще гласувам вече за вас. И аз го питам, нали, докато вземам царевицата му плащам. Що, за, що вече? А преди? Е, преди няма значение. Обаче жена му отзад стои. Вика, кажи бе. Кажи на господин Костадинов, нали, казах, че вече ще гласуваш. Той изгледа с един унищожителен поглед и каза, добре, ще кажа. Нямам се сърти, вика, за Кирил Петков гласувах преди. И аз се смея, викам, добре, бе, сега, преди. А това случва май 22-а. Изборите са били ноември 21-а. Преди 6 месеца. И викам, как така за 6 месеца нещата се промених? Той, не знам, бе, човек, гледа го преди това. Умен, добре изглежда. Хубаво говори. Как се е го нашия човек? А викам, добре, сега защо казваш, че няма го слушаш? Сега вика, го слушам, нищо не мога да му разбера. Нищо не мога да му разбера. Не знам какво случи с този човек. В следващия момент зад нас една баба започва да се смее и вика, вика, момчета, вие поне сте го слушали. Па вика, аз гласувах за него без въобще да го слушам. И аз се обръщам към нея и викам, добре, а вие защо тя? Защото по принцип вика, трудно чувам. Обаче казва, го гледам. Обаче го гледам по телевизора. Гледам го по телевизора и си викам, той момче, гледай го сега. Такова е едно хубаво. Младо. Бяла риска. Така хубаво се усмихва, вика, и ни тръпчинки има. Как си? Няма начин, за политики. Няма политики? Начин да не ни оправи. Ти разбираш ли? А ние говорим за политики, разни работи. Тя гласува, защото човека тръпчинки. Се усмихва добре, има тръпчинки. Какво да ти кажа, братче? Добре, не значи, че прехода от избирател на ПФДВ ние... до Възраждане не е толкова гигантски. Никак не е толкова гигантски. Ние ще вземем доста сериозно количество от гласовете на разочарованите от защото ни обяснява, че това са две различни вселени, в които едните искат, едва не обещават светлото някакво евроатлантическо бъдеще, а другите ни изкарват и ни вкарат в Мордор. Обори този аргумент, че Възраждане непременно иска изкарнат на България от Европейския съюз. И после, ние винаги сме казвали, че искаме реформиране на Европейския съюз и предоговаряне. Аз ви го казах при малко, това е едно от нашите условия. Предоговаряне. Ама това не е толкова лесно. Лисабонският договор, референдум и правиха години, не можаха да го приемат. Никак не е лесно, точно така. И тук вече е въпроса. Или Европейския съюз ще се реформира в тази посока, която да го върне назад към първоначално замислените му икономически и културни форми на общуване, а не както е в момента тръгнал да става европейска свръхдържава, или просто ние тогава вече трябва да напуснем. Защото, вижте, много е простичко. Един договор, ако не може да бъде предоговорен, значи не е договор, а диктат, да, много просто. А разликата между договора и диктата, че при договора се договаряш, а при диктата подписваш нещо, което ти диктуват. То за това е стамбулиски диктат. В, именно. И какво ти остава накрая, като стамбулиски да щупиш химикалката. Само да се върна малко преди това. Много ми силно впечатление ми направи тази баба, която заради тръпчинките гласува, но после ще гласува за Възраждане, т.е. само... Значи за нас могат да гласуват. Те утре, ако ти си симпатичен, а ние тук си говорим за политическо, да то, за политики, какви политики, какви пет лева. Значи, вижте за тръпчинки, ти говори за политики. Много е простичко. Вижте как този човек го извадиха от нищото, този семпъл човечец, който трудно говори български и който определено наистина има много сериозен проблем, както с синтаксата, така и с граматиката, елементарната на българската. И семантиката. Така. Много е простичко. Хващат един такъв много семпъл човечец и го правят министър. След което той започва да ходи навсякъде по абсолютно... Ние още тогава... Или кмет на София. Примерно. Някакъв. Въпросът е, даже хората няма да му запомнят името, обаче ще знаят, че се появява някакъв добре изглеждащ младеж. Много е важно да е младеж. Защото хората казват периодично, ей, няма, трябва някой да дойде, ама хубаво е, нашето общество кълве или на генерали, или на млади вносни политици. На времето помните, когато може и да са стари вносни, а само ако са с аристократично потекло, справка Симеон Сакскобургоцки. Това е. Това е единството изключение. Милен Велчев също беше много симпатичен. Да, ама той беше млад вносен, нали? Заедно с стария вносен Сакскобургоцки. Така.
Този същия, нали, правят го, да кажем, някакъв. Без значение какъв. Дали ще е кмет на столицата, дали ще е министър на икономиката, дали ще е директор на водопад, няма значение. Важното обаче е да изглежда добре, след което и да има някакъв пост, за да може да не се обяснява какъв е. Нали? То, това е директора на крушунските водопади. Ууу, гледай ти. След което канят го, да кажем, тръгва един тур. Минава през панорама. Водещия Бойко Василев предварително е написал въпросите. В панорама предварително се дават въпросите, между това. Знаете, което е изключително голям позор за журналистиката. Вие не сте ми дали предварително. Не следваме високите стандарти тук, за жалост. Ама ние не сме журналисти, между другото. Вие сте консерви, това е истината. Нали? Просто консервативни консерви. Пък хората са модерни и съответно имат друг тип либерална журналистика. Та там той му е дал предварително въпросите. Човека се е подготвил. Не е нужно обаче да е на 100% подготвен, защото каквото и да каже, нали? Примерно те може да го питат, какво мислите за... Примерно да кажем, случващото сега в Газа. И той ще каже следното. Ами смятам, че това влияе много сериозно на пазарите на Токийската борса. Токийската фондова борса, нали? Което е пълна глупост, обаче Бойко Василев ще каже, да, да, това е изключително интересно, да, верно е, да, наистина, да, и още какво, нали? И така ще го въведе в разговора, че ще създаде един балон, точно така. Той ще ходи от предаване на предаване. След което този балон ще се пусне да се рее, като се появи първият социолог, който ще каже, о, забелязвам много интересно явление. Феноменът директора на крушунските водопади, който се харесва страшно много на хората. След което ще има следващото проучване. Обществена експозиция. Какъв бихте искали да бъде, примерно, бъдещия министър-председател на България? Те почват да го описват и се появява поредния анализатор, който казва, ами това е ето директора на крушунските водопади, той е човека, който отговаря страшно много, нали, в този профил се намества. Само един орел липса в тези образи. Е, да, точно така. И в един момент вече започва да се появяват, нали, призиви. Появява се някакъв, примерно да кажем, хубаво е да е някой, който е, примерно да кажем, от артистичните среди, или някой, който е така обществено значима фигура, може така леко да е попрезрява, обаче казва, крайно време е нещо да се направи. Аз призовавам, ето този човек, как беше там, че ме усетя, да, директор на крушунските водопади, призовавам го, дай поеми отговорността сега, появи се тук, ето такива хора като него. Добре, айде от мен да минеш, ще стане политик. И в един момент народа иска. Ето, народа иска. И това нещо може да стане много бързо. Помните ли, че имаше един момент, в който самия Байден, американският президент, в... Спомена Кирил Петков една конференция. Да, конференцията на Триморието. Тя не беше една конференция. Това беше един от най... и продължава да бъде един от най-крупните американски геополитически проекти в Европа. Между другото, Байден, той понеже все пак човек е тежко дементирал старец, той обърка името на Радев, той го нарече Брадав. Брадов, да. Ако го погледнете, ще видите President Брадов. Нали, там нещо измънка, но на Кирил Петков не му сбърка името. Което означава, че този, който му го е написал, може и да обърка името на Радев, но на Петков не беше объркан името. Тоест ти говориш за сценарий. Естествено, за сценарий говоря през цялото време. И този сценарий в него участваше и President Брадов, нали, защото той го назначи, той го извади от анонимността и го сложи като министър. Той ги създаде. Министр, след което, да, след което, когато бяха изборите, нали, помните, те пък направиха кампания. Ние сме с вас, господин президент. Да. Като ходих тогава по страната, хората ми казваха, ей, що не се разберете, вика, с хората на президента? Всъщност тогава целият този измамен проект беше с идеята, че това е едва ли не партията на Радев. И те оттам насетне натрупаха един политически капитал, който това е малко като, как да кажа, все едно представете си един човек, който получава в един момент богат, нали, роднина умира и му подарява едно наследство, което той никога не е работил за него, не знае какво да прави с него, почва да го пилее. Те още не са го пропиляли напълно, но откакто се създадаха, пропадат постоянно. Те просто се създадаха и оттам насетне се случва съдбата на всеки един такъв подобен спасителен проект. По-бавно умираща политическа винарка, каквато ние сме измерили много път. Те са по-бавно умираща, защото там има един друг носител, който се казва ДБ. Там има, това са остатъците от старите психодесни ескадрони, нали, тук в центъра на София, така наречените жълтопаветници. А пък иначе ПП, ядрото на ПП са хора, които наистина искаха промяна. Наистина не можеха органически да понасят престъпния режим на ГЕРБ и на ДПС. Ние сме протестирали заедно с тези хора. И те знаете ли какво казаха тогава? Ние много ви харесваме, ще гласуваме сега, защото това са хората на президента. Плюс това те имат шанс, вие нямате шанс. След което почна първа вълна разочарование, втора вълна разочарование. Те най-вече бяха разочаровани, като видяха своя човек, че той не може да раздели на две магарета три купи с едно. Това ги побърка. Те не можеха да повярват. Той човек ми го каза директно. Той каза, абе, той човек, той е друг човек. Кирил Петков при толкова много говореше, сега нищо не мога да му разбера. Какво се случи с него? И това нещо всъщност води до разпрашване на проекта ПП. Това, което ги крепи обаче е ДБ. А ДБ се крепи на две ядра. Едното около ДСБ, старите кустовисти и реститутки. И от другата страна са новите радикализирани
ляво-либерали около Да, България, защото това е ляво-либерална формация. Полурадикализирана такава, нали? Сояджийска формация, разбира се. Те са соя-либерали. И... социални маргинали с... Както искаш ги наричи. Можем доста да се упражняваме на тях гръб. Съмнителни доходи. Доста можем да се упражняваме на техния гръб. Но въпросът не е в това. Въпросът е, че избирателите на ПП в никакъв случай не са това, което се опитваха да ги представят. Това са хора като нас, които са имали надежди, които са били излъгани. И сега големия въпрос е как и по какъв начин могат да се пренасочат те към нас. Само с личен пример, издосек с тях. Защото иначе не става. Между нас и тях има изградена една пропагандна стена. Вие го казахте много добре. Те казват, тук възраждане, те искат да ни варят Европейския съюз. А както е добре известно извън Европейския съюз, учените са го доказали, живот не съществува. Да. Не знаете. Значи извън Европа няма живот. Там е като обратната страна на Луната, пък и на другата страна на Луната. Да, един, от другата страна няма били... въздух, няма, да, няма въздух, няма светлина, няма вода. Или Европейски съюз, или Путин, между другото, няма средно положение. Да, разбира се, няма, да. Това е положението. И поради тази причина една част от тях наистина трудно намират път към нас. Обаче, какво на нас не е всъщност най, както се казва, най-голямото предимство? Ние не лъжем избирателите. Веднъж спечели доверието на някой. Ние не губим неговото доверие. Защото аз самия съм бил от страната на лъганите. Аз самия бях от много излъганите и аз бях на ръба да се откажа още да занимавам с политика, защото ми беше дошло до гуша, виждайки мръсотията и гносотията, в която са затънали българските политически свине. Без извинение. Точно това, и точно поради тази политическите причина... спасители и филтъра, който говорих в началото, ако си спомнеш. Да, и точно поради тази причина аз не искам да причиня на другите хора това, което на мене ми е било причинено. И това вече всъщност на нас ни помага. Ние може да растем бавно, но за сметка на това не отстъпчиво, не губим избиратели. И сега това, което се случва е, че се опитва да създават най-различни малки проектченца. Ние го говорихме в началото на разговора предварителния, където всъщност идеята е да откъснат от тук, половин процент от там. Те не да откъснат от нас, няма да вземат нито един глас. Но ще разсеят разни други хора, които не са толкова, нали, както се казва, просветени политически, които гледат някъде, нещо им попадне. Някакви интересни приказки, те разбира всичките общи приказки, малко бошлав, малко тук, нали, мускули пъчене, дуене, 2-3 клипчета в ТикТок, и хората си викат, его бе го нашия човек. Има много хора, които лесно се лъжат в България. Ние не случайно сме страната на политическите и на финансовите пирамиди. Като казах, може би към края на нашия разговор вече, да попитам само, като какъв би се определил Костин? Консерватор ли е, ляв ли е, десен ли е, примерно... Данъчни политика, етикети, къде си? Консерватор ли си, центрист ли си, ляв ли си, как да те разбираме? Макар че току-що си говорихме, че няма нищо политическо в България, щом един тръпчинки могат да те убедят. Да. Но все пак, как би се определил ти политически? Центрист, леви, ляв, десен? През последните няколко години се роди един нов термин, суверенист, който обединява в себе си общо взето черти от всичко. Е, кого представлява тогава? Ние искаме тогава? Хората, които искат България да е свободна и независима държава. Тоест не прослойка, а колективна. Не прослойка, абсолютно. При нас има хора, които са с леви и с десни икономически разбирания, защото лявото и дясното са економика. Нека да не го забравяме. Само единствено в България лявото и дясното са объркани и примерно една ултралява партия като Да, България е представена като дясна. В цял свят зелените са ултракрайно леви, брутално леви, до побъркване, само при нас са десни и като чуят, че са леви, откачат. Викат, как бе, ние сме леви, глупости, няма такова нещо. Всичко има сините, ляво. Да. Да, те са сините, да. Те са синозелените. Общо, взето хлороформ. Или хлорофил ли беше, какво беше там? Тия зелените оглени. Както и аз, че не. Въпросът е в друго. Планктон. Планктон, благодаря точно така. Да. Та, въпросът е в друго. При нас има хора и с леви, и с десни икономически разбиране. И веднага мога да дам един простичък пример. В момента ние смятаме, че плоският данък като форма, която беше полезна за нашето общество, вече изживя своето време. Но също така смятаме, нали, това е, да кажем, една лява икономическа мера, но също така смятаме, че трябва да бъде пък максимално облекчена възможността българските предприемачи да се развиват с минимално държавно вмешателство върху тяхната дейност. Тоест, кажеш, преразпределянето не е пагубно, не е тамгосано, но същевременно трябва да оставим хората да правят бизнес. Трябва не да ги оставим, трябва да ги поощрим. Аз смятам, че трябва да има държавен фонд, който да подпомага и да планира развитието на икономиката в държавата, което означава следното нещо. Но не за производството на ядящи се, какво беше...
А, чашки. Да, да, да. Не. Аз със стратегически производство. Индустрия. Индустрия. И веднага ще дам един прост чек пример. Вчера имах среща с китайската посланичка. Всичко стана ясно. Всичко, ето, значи не си путински проект, то ти си бил синайски проект. Е, значи можем да говорим с тебе, няма сино. Проблем. Може ли? Добре, продължавам. Китай има един огромен проект, който е, някой го наричат еквивалента на плана Маршал, от началото на, всъщност от края на Втората световна война, за възстановяването на Европа. Но той е много по-голям и за разлика от плана Маршал, който трае няколко години след това приключва, този проект няма хоризонт за свършване следващите 40 години. Това е проектът един пояс, един път. Един пояс, един път. България беше една от първите държави, които се записаха за участие в него. И след това американците ни издърпаха и размахаха пръст и ние оттам насетне нямаме никакво отношение. Да, знаете ли колко са парите? Знаете ли колко са парите по този проект, които са определени? Неограничени. Не, 25 милиарда долара. Не са неограничени, ама никак не са малко. За 25 милиарда долара за България? Да. Само за България. Само за България. Това са проекти, по които ние можем да работим. Едва ли не. Просто не, това не са проекти, по които ние можем да работим. Това са пари, за които ние да си измислим проекти. И това, което ние говорихме, беше. Никой не ги дава само че даром, предполагам. Не, няма даром. Това са заеми. Само че заеми, които са с 5 годишна лихва. Тоест са 5 годишен период без лихва. Градсен период. 5 годишен градсен период, за който ти, нали, се ще през това време пари. Сега, само да не забравяме следното нещо. Ние тези пари ги вземаме и ги инвестираме в собствената си икономика. Ти ако 5 години нямаш да връщаш, а за тези 5 години икономиката ти е инжектирана с 40 милиарда лева, да говорим в левове, дали няма това нещо да се, да има възвръщаемост в пъти след това? А суверенистът в теб не каза ли, те ще искат нещо обратно от суверенитета? Не, нищо не искат. Между другото, китайците имат едно много сериозно умение, разработено през последните, може би от порядъка на около 30 години, след 89-та година. И то е, че те изключително много искат след разпада на Съветския съюз да покажат, че имат успешен алтернативен модел на Западния, който е двойно алтернативен. Защото първо, това е така наречения социализъм с китайско лице, и второ, това е вече самата древна китайска цивилизация, защото Китай е повече цивилизация, отколкото държава. Той би има и такъв израз много хубав. Китай е цивилизация, която се мисли за държава. Поради тази причина те имат огромното желание да покажат своето предимство на целия свят. За тази цел, всъщност това е разработване на тяхната мека сила. Така както го правиха американците. Американците го направиха с плана Маршал, след това с корпуса на мира, след това с най-различни видове помощи, където създадаха по цял свят организации от типа Фондация Америка за България. Нали? В случая, примерно, става въпрос, да кажем, не за Америка за България, ами Америка за Хондурас или Америка за Боливия и така нататък и така нататък. Тоест, китайците копират просто техния път. С тази разлика обаче, че американците превръщат това свое влияние в политическо. Китайците нямат такъв подход. Те, между другото, никога не са го правили в цялата си история. И даже в един момент и заради това страда, защото Китай е на, както се казва, в апогея на своята сила през 15 век. Има една много интересна история, не знам дали знаете, в края, всъщност не в края, в апогея на своята последна китайска династия. Морски открития, които те. Точно така, да. Това е династията Мин. В края на 15 век китайците са на път да открият Европа. Как ви звучи това? Има една голяма експедиция, морска експедиция на адмирал Джан, която тръгва от Китай и стига почти до нос, Добра надежда в Южна Африка. Африка, да. Тоест, те са на път да заобиколят Африка и да достигнат до Европа. Това, което прави Вашко да Гама 20 години по-късно обаче. Само че в един момент китайският император губи интерес и забранява всякакви видове. Той казва, от това, което, защото не, те се връщат и носят доклади, обаче те какво виждат? Виждат едни държави, които са по-изостанали от тях. Виждат едни територии, от които те не могат нищо да спечелят, защото няма кой да им купува тяхната продукция, тъй като тя е скъпа, луксозна продукция. По това време, между другото, в този период, нали, това е началото на така да, периода на Великите географски открития, по това време 70% от световният икономически, индустриален, всякакъв финансов дори потенциал продукт е съсредоточен в Китай и Индия. Да. По това време. Епохата на Великите географски открития обаче превръща всичко. Китайците в момента просто нямат интерес на кого да продават. На бушмените и хотентотите в Южна Африка, на зулусите ли. В Индия пък имат конкуренти, които общо взето те са даже в някои отношения по-развити от тях. Китайците просто не виждат смисъл. Инвестират, за да. Единственото, което се случва е, че хващат един жираф в Африка и го носят на китайския император, нали, като екзотично животно. Китайците решават, че няма смисъл да занимават с глупости.
И тогава в един момент, 20 години по-късно, малките каравелки, между другото каравелите на Вашко да Гама, които заобикалят Южна Африка и стигат до Гоа в Индия и откриват Индия всъщност, те са били 10-15 пъти по-малки от големите джонки на китайските адмирали. Представяте ли си какво ще е случай, ако тези китайски огромни кораби бяха дошли в Европа преди европейците да тръгнат? Това ще е нещо като това, което се случва на ацтеките, инките, когато европейците се срещат с тях. Нали? Просто тогава китайската цивилизация е по-напреднала. Да. Да те върна само, че на въпроса за суверенизма. Да, само да довърша, защото това е все пак, нали, доста дълго стъпление, но е важно. Китайците никога не са имали интерес да налагат своята, как се казва, цивилизация гледна точка. Сега в момента те просто искат да покажат своето предимство. Тя ги интересува единствено само търговията. Ние нямаме сблъсък на интереси тук, защото пък ние искаме инвестиции, ние искаме развитие на нашата икономика, ние искаме връщане на работата ръка. Как да стане това нещо? Нали трябва да има къде да работят хората? Да. Не минава ли пътя към реалистично възможния суверенизъм точно през това? Не да се изолираш от всички велики сили. Ама кой, да кой играеш, говори за изолация? А да играеш, да си допуснат, да успееш да се... Кой говори да за изолация? Да успееш да играеш с повече от една геополитическа сила. И не да си подставено окей, а да се... Абсолютно. Тук ще го кажа много вулгарно, да се продаваш по-скъпо. Ако вие не играете с нас, отиваме при китайците. Не ми харесва за продажбата. Добре, ще ви кажа лавираш. Сега ще ви кажа следното нещо. Февруари месец ние отидохме в Москва. Имахме покана от Единна Русия, партията на Путин, за участие в един международен антиколониален форум, който беше с участието на 44 държави. Апропо, там беше и партията на Мандела, Африканския национален конгрес, управляваща партия в Африка, Южна Африка. Когато се върнахме, тук стана голям скандал, едва ли не, как може така, нали, това било нещо, което бе руски агенти, с две думи казвам, нали, класическата американска опорка. Обаче, един месец и половина по-късно, наша делегация беше в Вашингтон по покана на американски конгресмен Пол Госар, който е в екипа на Тръмп. Това не се отрази само, че. Ние го пуснахме по медиите. Да, но ние го пуснахме. Еми, излезе тук-таме. Всъщност случи се следното нещо. Една част от моя екип се срещна с една част от екипа на Тръмп. Да. И ние имаме много добри отношения с Републиканската партия в Съединените щати. Кажете ми, коя друга политическа партия в България за последните 30 години е могла да осъществи визити на такова високо ниво, едновременно и във Вашингтон и в Москва в рамките на 2 месеца? Февруари, април. Да ви кажа ли още нещо? На 12 април ние направихме Европейска конференция в България, която събра представители на 9 европейски държави. Под мотото новите лидери на Европа. Никой друга партия до сега не е правила подобно нещо в България. А ние все още дори нямаме своя собствена европейска политическа партия и семейство, европейско политическо семейство. Нещо повече, от тези партии, които дойдоха, три държави бяха от страни извън Европейския съюз. Швейцария, едната от тях. Швейцарска партия до сега в България не е идвала. Никога. Сърбия, една от управляващите партии там, която е заветници, тя също прати свои представители. И партия Възраждане от Молдова. И там има партия Възраждане. Ето ви пример за това как ние можем, а пък сега това, което ви казах е с случая. Китайската посланичка поиска разговор с нас, дойде в нашата централа, защото ние не ходим в чужди посолства. Не е редно. Посланици идват при нас. В чуждо посолство може да отидеш, знаете ли кога? Аз бях в понеделник вечер в италианското посолство. Отиваш един единствен път в годината, когато те канят на националния си празник. Така е редно. Те са имали дързост. Отиваш от уважение. Да, те винаги не канят италианците. Отиваш от уважение. Когато те поканят, те уважават. Ти си длъжен да им върнеш уважението. Но това е единственият път, когато един представител на политическа сила е редно да влезе в чуждо посолство. Това е положението. Тоест, както всяка година отиваме на приема на руското посолство и на всички други, където ни канят. Ето сега в момента датското посолство. Сега в момента датското посолство има прием. Аз съм тук, при вас, но имаме покана и не можах да отида. И затова изпратихме Цончо Ганев, който е заместник-председател на Възраждане, заместник-председател на Народното събрание, и Станислав Стоянов, водача на нашата листа за европейски депутати. Така че ние разговаряме с всички. Когато ни уважават, показваме и ние уважение към тях. Между другото, не ни е проблем и да отидем и в Пекин, и там ще отидем, защото и за там получихме покана, само че не сме уредили, в смисъл не сме уточнили като време кога точно ще бъде, защото не знаем каква е ситуацията в страната, може на есен да има нови избори, за нас в този случай тукашната политика винаги е на първо място.
Така че ето ви пример за това как може да се прави многовекторна външна политика. Няма друга политическа организация, която може да намери и която има политически контакти едновременно в Пекин, в Вашингтон и в Москва. И между другото да ви припомня, нашия министър-председател Сорос Денков имаше една сделка с една американска лобистка фирма, на която дадаха 100 000 долара. Не се сещате? Westinghouse. Не, не. Тя е... Дадаха 100 000 долара на една американска лобистка фирма, за да, им осигури, за да осигури на Сороса участие в някакви разговори в Вашингтон. А, да, да, той щеше да ходи във Вашингтон. А, да се отмени визита, ами, защото отмени ще се, да е срамно. Отмени се, защото никой не искаше да се срещне с него. Щеше да е срамно да говори с портиера. Вие разбирате ли, никой не искаше да се среща с действащия български министър-председател. А за нас беше отворен Капитолия и в сградата на американския сенат беше посрещнат представител на Възраждане, който дори не е депутат. Mm-hmm. Разбирате ли за какво говорим? И все пак, значи, как се позиционираш? Ти казваш да завършим въпроса. Етатист, да речем, че категоричен. Си етатист. Етатист, суверенист. Точно. А политиките, левите или, нали, плоски данък, по-скоро си против да остане плоски данък, а да има повече подкрепа за българска, малки, да среден и дребен бизнес, както и стратегически не, проекти чакай, за... Чакай. Това с малкия и средния бизнес, това е една мантра от началото на 90-те години. Не можем да имаме голям бизнес, защото видите ли, тук малък, среден бизнес. И да инвестираш и да насърчаваме големи инвестиции, като тези от Китай. Аз искам България да има големи предприятия. Искам България да се развива силен бизнес. Но той не може да бъде за сметка на интересите на работниците. Тук е вече големия въпрос. Ние не бива да позволяваме работодателите, някои от тях, да дегенерират в рабовладелци. Защото в едно слабо общество, когато работодателя се превръща в патрон на своите работници, феодал. Той е феодал. Това е, цялата това е ни държава е феодал. Между точно така. Затова, ако искаме да имаме нормално общество, трябва да имаме силна средна класа. Силната средна класа, така наречените сини кички, нали знаете кои сте? Blue color, да. Има, ние, ако искаме да имаме сини кички, трябва да имаме производство, защото най-голямото... Инженери... Точно така. Трябва да имаме производство, което да създава принадена стойност. Най-голямата принадена стойност, нали, по формулата на капитализма пари, стока, пари, прим, тези пари, прим идват най-много от производството, не от услугите. А нашата страна в момента над 55% от брутния вътрешен продукт, сектора на услугите. Аз ви давам 5 лева да ме пострижете, вие ги давате 5 лева да ви обръсна, след което аз ви вземам тези 5 лева, примерно, за да ви направя нещо. Нали? Примерно, да. Достатъчно човек да види това, да което се колата, случва по Южното ни Черноморие или въобще като цяло ролята на тези услуги, които всъщност деградират собственото си население. Точно така. Защото услугите, които ние доставяме, там са... Не ми се коментира. Изискате много низък цен, освен това, тези услуги. Но... Може би, все пак, към края на нашия разговор да очертаем и духовните параметри на това, какво вие искате да постигнете. И може би имаше въпрос. Да, аз искам, много исках да ви попитам, да те попитам тебе всъщност, какво място има вярата в личния ти живот? Имам предвид, вяра не просто дъновизма и всичките там, нали, всякакви окултистски практики, дали православната вяра има място в твоя личен живот? Да, аз съм православен, даже между другото винаги традиционно всяка една кампания започваме с молебен предварително, един ден при началото на кампанията, в Лопушанския манастир. Така се получи. Не мога. А иначе, сега, аз съм вярващ човек, разбира се, но не съм показно вярващ. В смисъл, когато правим откриването в Лопушанския манастир, не каним там медии, нали, да не снимат как... Парим свещи и се кръстим. Не. Три папи са мега. Това не бива, не, това не бива да се превръща в... Не, че няма и мераклии, които да идват да ни снимат, нали, но ние никога не ги викаме. Те просто идват, защото като дойде, примерно, представител на политическа партия от София, отива там местните медии да снимат. Вярата не е нещо, което трябва да се експонира. Нали? То не, тя не трябва да е показа. Вярата винаги е лична. Не дължиш обяснение на никому в кого вярваш и защо вярваш. Казваш, че си вярваш. Аз уважавам вярващи хора, независимо в какво вярват. Аз съм православен, вярваш християнин. Но не бих казал, че съм от най, както се казва, последователните, просто и време не ми остава за това нещо, но пък и от друга страна, вярата при всичко е лично. А все пак аз ви попитах и заради политическото битие на Костадин Костадинов, защото вярата, нали, това е личен акт, но все пак една партия трябва да има тези морални устои. Те участват ли? Задължително. Те православните устои, дали се кажи нас? Да, вярата има и роля за обществото, не само на личностно ниво, но роля за обществото. И както политиката се занимава с обществения живот, там е пресечната точка. Точно така, да. Не само обаче да не забравяме следното нещо. Аз съм православен християнин. В нашата група обаче имаме католик. Имаме протестант. И се надявам, че скоро ще имаме, говоря нашата група, парламентарната група. Надявам се, че скоро ще имаме мюсюлмани. Това са традиционно, да, това са традиционни за България вероизповедания. И
И те имат място при нас, защото, в крайна сметка България преди всичко сме българи и оттам на сетне всичко останало. Аз не питам хората, които влизат във Възраждане, каква им е вярата и дали са вярващи. Мен това не ме интересува. Мен ме интересува преди всичко да бъдат добри българи. И по-скоро тук при нас има и едно, как да кажа, по-скоро следване на примера на Ботев, който, знаете, нали, има едно много прекрасно стихотворение. Моята молитва. Моята молитва, да. О, мой Боже, прави Боже, но не ти Боже, що си ми, що си в небесата, а ти Боже, що си ми на мен в сърцето и душата. Без коментар. Да. И... Към края ли спокойно? Не, последно, имаме въпрос от публиката. Господин Костадинов, добър вечер. Има един въпрос, който мен лично ме интересува. Вие говорите за това, че текущите решения на НАТО са опасни за България. Преди година обаче имаше едно гласуване за това България да даде правото на решение за българската армия на натовски генерали и Възраждане гласува да. Не, това беше друго. Решението беше за това да се даде не да се даде възможност, а български войници, които участват в чужди мисии, чуждестранни мисии, миротворчески най-вече, да бъдат под командването на други генерали, други командващи. Между другото, това е така от 1990 година, ако не се лъжа, когато беше първото ни участие в мисия в чужбина. Ставаше въпрос за мисията в Камбоджа. Впрочем, имаме един депутат от нашите, който е участвал. Ивелин Първанов, той е бил в този първи български батальон, който беше изпратен тогава в Камбоджа. И тъй като има периодични промени, които са малко козметични, там имаше промени, които бяха думата международна се смени с междунационална. Е, такива бяха промените. Ако погледнете, ще видите. Но това беше развъртяно от пропагандата. Тогава, между другото, БСП го направиха това. Аз винаги казвам следния пример. Ако беше така, повярвайте ми, в Капитал ще има така огромна статия, която ще се препечата в Дневник, Клуб Z, Web Cafe, Media Pool и цялата там, нали, американска българоязична преса, къде ще каже, ето ги Възраждане, те са с нас, бе, те са нашите хора. Да, благодаря, но е важно това нещо да се натърти и да се опровергае, защото не се върти... Опровергаваме го в последните две години и най-вероятно ще го опровергаваме следващите 22 години. Знаете ли защо е така? Защото като няма за какво друго да кажат и да се захванат и почва да търсят вече някакви неща и такива, които са толкова измислени, защото аз всеки един човек, който ме е питал съм го, а вие проверихте ли какво точно сме гласували? Никой не е проверил какво точно е гласувано. Ама е чул. А що ме е казано, значи е вярно. Същото нещо беше и с друго. Вървеше една много упорита друга лъжа, как Възраждане гласувало само с ГЕРБ и ДПС. И аз като покажа на хората статистиката, те казват, то май не е така. Обаче, понеже това го прави една фондация Стража, която между другото получава финансиране от фондация Америка за България. И когато видяха, че гласуванията сега в последния случай, нали, в последния парламент, нямат нашите общо нищо с ГЕРБ и ДПС, измислиха друга статистика. Уникални са, наистина много са добри. Статистиката е следната. Когато ГЕРБ и ДПС от една страна и ППДБ имат разминаване, с чия подкрепа най-много си прокарват ГЕРБ гласуванията. И излиза, че ние сме на първо място. Обаче най-интересното е, не казват, че има и обратното гласуване. Когато ППДБ си прокарва техните решения, с чия подкрепа ги прекарват? Със същата. Със същата. И аз това нещо го обясних, когато излезе. Между другото, това е нещо, с което... Дума за едно-две решения, които се случи. Те са някъде от порядъка на около 30 към 20. Нали, това е съотношението. По-малко за ППДБ, защото те са просто по-малки. И ние съответно имаме 37 гласа, обаче онези нямат примерно 63 плюс другите на ДПС, които са 36, ами имат 57 депутати. Но, за друго ставаше въпрос. Когато ние виждахме, че има разминаване между ГЕРБ и ДПС от една страна и ППДБ, използвахме всеки случай, за да биваме клин между тях. Всеки случай. И когато виждахме, че гербаджиите имат шанс да смачкат ППДБ, ние помагахме на ППДБ, за да не ги смачкат ГЕРБ и ДПС. За да може по този начин пък онези, нали, да се почувстват предсакане. Рузвелт ли беше? И обратното. Съветски съюз. И обратното, когато виждахме, че пък ППДБ имат възможност да смачкат ГЕРБ и ДПС, защото имало и такива моменти, помагаме на другата страна. Както много добре го казахте, по времето на Втората световна война, когато избухва, в началото Рузвелт формулира своята политика така по отношение на германо-съветската война. Ще помагаме първо на германците да не убият руснаците, нали, напълно. Обаче после, ако руснаците почне да налеят, ще помагаме на германците.
Това е политика в... И се САЩ печели обаче, и двата варианта. Точно, и двата варианта. Ами той така и стана. Те бяха най-големия печелищ от победата. Индустрията. Това, което ние направихме, беше всъщност, че призвикваме много сериозни раздори между тях. Те не спираха да се карат. Да, и затова ние имаме един много сериозен принос. С което се гордее. Това е политика. Обаче, разбира се, пропагандата го изкарва едва ли не. Виждате ли? Ама никой не каза другата половина от истината. Ето, обаче, вижте какво каза Каракачанов, споменава в един разговор, в един подкаст. А кой беше Каракачанов? Бивши военен министър, така. Много добре знаеш кой е. Така, как, дали е вярно? Как каза бившия? Бивши военен министър. И бъдеш затворник. Да, ще се погрижа за това. Така, слушай какво каза той. Каза, че в разговор с Бойко Борисов му споменал, че вие сте се виждали ти и Борисов, но не в Министерски съвет, а в банки на четири очи. Защото тези заигравки, с които говориш... И като се събудил Каракачанов, истина ли е, краката това му са били... Видяли се с Бойко на четири очи? Не. Не. Аз пак казвам, когато Каракачанов се е събудил, най-вероятно краката му са били отвити. Виж сега, когато имаш един такъв човечец, който наистина е, ама наистина е бъдеш затворник, какво друго му остава, освен да се опитва да блесне по този начин? Ема не, защото ти даваш само храна на такива зли езици. Аз давам храна. Ами ето, защото ти работиш. Ма то те първа ще се говорят още и още колко неща. Значи не си ходил банки. Хора за хлеби са покрай тебе. Ма разбира се, разбира се, аз съм създал една малка индустрия, разбираш ли? Според мен някои хора сериозни данъци би трябвало да плащат на мой гръб в момента. Да, доста хора живеят от мразата. Така че Каракачанбо въобще някакво да коментирам. Последен въпрос в публиката или? Последен въпрос в публиката, може би. Ще разберем. Аз често обичам да се шегувам, че парламента днес е... Новото му има и комеди клуб. Имам един комплексен въпрос към вас, да разкажете малко от кухнята. Какво е нивото на културата и интелектуалното ниво на депутатите в днешния български парламент? Можете ли да го сравните с период от миналото и какъв е за теб идеала за политически елит? Човек, трябва да сломим червена точка сега тук. Има ли червена точка 18+? Не сложим. 18+. Ти имаш ли представа за каква утайка става въпрос в парламент? Брутална утайка. Парламент е заприличал на утайник. Утайника е място, където се изхвърлят утайките, да кажа. Ние имаме случаи, в които те идват пияни на работа. Пияни. Мъжа на годината ли визираш? Мъжа на... Да. Мъжа на годината. Ма не само. Има хора, които идват... Сега, аз не знам дали се е надрусал, примерно, обаче има запис, в който той се оглежда така, след което вади нещо и прави така. Капки, не знам. Капки за нос. Това са капки за нос. Добре, това са капки, ама аз също съм слагал капки за нос, като съм болен и знам, че капките за нос са слагат в обратна ситуация, нали? Да, и освен това не ги криеш, то не е нещо, което е тайно. Енфие. Ей, не знам какво е, нямам представа. Обаче, аз лично съм виждал бившия министър-председател Кирил Петков, върхлитайки в нашата стая в парламента с ей такива големи зеници. Като двулевки. Той е изморен. Не, не беше изморен. Не беше изморен и ръцете му трепереха и беше един доста пребледнял. Въобще все неща, които един, нали, добър психиатър бил качествил като или абстиненция, или много, много ярко опиянение, наркотично. В нашия парламент много трудно можеш да водиш някакъв нормален политически дебат или разговор. Хората са изключително неграмотни, нискокултурни, нечистоплътни, както физически, така и психически. Хубавата новина каква е? Че преди 3 години тези хора бяха 240. После станаха 227. След това станаха 213. В последния парламент бяха 203. Надявам се в този парламент да паднат под 190. Тоест ние лека по лека нормализираме политиката. Възраждане връща политиката обратно в парламента, нормализира я и я превръща в нещо, което е съвсем нормално. Защо? Защото няма по-чиста сделка от политическата сделка. Аз сега с вас говоря, убеждавам ви какво искам да направя. Поем ангажимент, че ще го направя. Когато вие ми гласувате доверие и аз го направя, вие сте доволни, убеждавате още и още хора да гласуват на следващите избори, аз имам много по-голям резултат. Това правим ние и за това печелим. Много е простичко. Аз не разчитам да купувам гласове. Една стотинка не съм дал, няма и да дам. И да имам, няма да дам. Аз нямам олигарци, които да отиват и да шибат с къмшика своите роби, които да им казват отивай гласувай за Възраждане. Не, нямам такива хора. Когато правим отворени срещи, ние пълним зали с по няколко стотин човека, нито един не е дошъл, защото са му казали от един начето вълни от работа, или няма ти дам пари, или няма примерно ти изплатя заплата, или няма ти дам за зимата дърва, защото това правят много често по селата. Там така ги тормозят хората и ги държат в пълно подчинение. Така че ние постепенно нормализираме българската политика, изчистваме от всичките тези утаечни наноси през последните 30 и колко вече, 5 години. Седименти. Да, и седименти.
И това нещо, между другото, то продължава. Сега, ако живот и здраве има нови избори на есен, тогава, ако сега не сме първа политическа сила, тогава ще станем първа политическа сила. А какъв е твой идеал за политически елит, пита Боби също? Идеал за политически елит, хора, които да поставят националния интерес на всичко, да знаят, че са слуги на народа в буквалния смисъл на думата, макар че звучи ужасно клиширано и приповдигнато и не знам, обаче това е точно истинския... Да, напомня един сериал, така е. И хора, които никога да не забравят откъде са тръгнали. Аз имам една основна задача, между другото, в нашата парламентарна група, и тя е да държа здраво стъпили на земята хората, които са от Възраждане. Ама много здраво стъпили, защото най-големият проблем на един политик е, ако започне да се мисли за неповторим, изключителен венец на сътворение. Има ли Възраждане без Костадин Костадинов? Защото ако естествено. Бойко Борисов си изчезне, ГЕРБ са чао. Сили вождист или не? Какво значи сили вождист? Аз съм човек с характер, така съм възпитаван. Между другото, ти преди малко спомена Бисмарк. Нали? Mm-hmm. Ние с него сме родени на една дата, на 1 април. Бисмарк вождист ли е? Въобще не е важния. Както и да е, друго искам да кажа. В политиката най-важното умение има две важни умения всъщност. Едното е да можеш да постигнеш целта си и след това, това е първото, и след това второто е да осигуриш приемственост. Защото ако един политик, и това е най-големия проблем не само в България, но и по принцип, ако един политик успее да постигне това, което е решил, но след това не осигури наследници, които да продължат след него, защото политиката изхабява страшно много, аз не съм вечен, нали, с този темп на живот, който имам последните години и той, нали, продължава и ще става все по-натварен и ангажиран, все ще се, аз не съм от желязо. Но трябва да има хора, които след това да продължат. Моята цел винаги е била да развия такава среда във Възраждане, която да даде възможност не един, а няколко човека да могат да вземат моето място един ден. Говориш ли тук за национален елит всъщност? Истински елит? Да, така е. А виждаш ли паралел назад в историята? Пример за такъв в България? Елита се възпитава. Разбира се как. Офицерския корпус, може би. Елита се възпитава, да. И то е както. Звено. То е както политически, така и военен, така и икономически, е така и интелектуален елит. Ами не е задължително да е надпартиен. Им предвид, той обхваща всички среди на обществото, той не е само в една партия. Да, в никакъв случай няма как да е само в една партия. И аз не казвам, че във Възраждане е само единствено български елит, никога не съм казвал, няма да го кажа. Тоест и в ПП ДБ могат да се опомнат и да. Ами, нормални хора има навсякъде. Техния начин да се въдват вашите цели. Нормални хора има навсякъде. Не мога да кажа, че в групата на ППДБ в парламента обаче има много такива. Да не кажа, че може би почти няма. Да не кажа, че хич няма. Да. Обаче това не означава, че избирателите им са такива, каквито са избраниците. Има много хора, които, както се казва, понякога буквално са отвлечени или както казват, нали, нашите братя българите в Македония, киднапирани. Киднапирани ли? Прекрасно. Еми, защото виж сега, там е една такава мания, нали, да не се използват думи, които са с български происход, така че има такъв, нали, израз. Впрочем, и ти, аз знаем, и Сашо, че те всъщност на улица говорят нормален език. Да, така е. Това е много тема, нямаме време. Да, ние скачаме от тема в тема, но този разговор е интересен. Господин Костинов. Прекъснете ме, крайно време беше, Вниманието, да, ви търся. След като установихме, че политиката в България е едно блато и е много нечистоплътна, вие не се ли, чисто човешки, не се ли притеснявате понякога, че като постигнете политическите си цели, няма да сте се превърнал в тези, срещу които се борите? Има един много хубав израз на Ницше. Внимай колко дълго време се взираш в бездната, за да не почне бездната да се взира в тебе. И още един друг израз, нали, че който се бори дълго време в чудовище, рискува и той да се превърне в чудовище. Има такъв момент. И той не е никак за подценяване, защото когато имаш работа само единствено с утайката на нацията, ти ставаш риска да станеш циничен и да спреш да разграничаваш утайката от нацията и да приемеш, че всички са такива, е много голям. Една голяма част от българските политици, без особено кой знае какво голямо съпротивление вътрешно, са минали в фазата, в която те смятат, че са венеца на сътворението, всички останали просто не ги заслужават. Един от тях, народният певец Ицо Комара, пееше „България не ме обича, аз съм е бате пича“. Нали? И стана точно това, което усмиваше той самия. Тези хора обаче, те никога не са имали вътрешна борба. Те са влезли в политиката, защото по принцип са се възприемали като нещо по-висше от останалите. Аз не се възприемам като такъв. Mm-hmm. В никакъв случай. С нищо не превъзхождам останалите хора, даже както много пъти сме си говорили, може би единственото, с което съм по-различен, е, че
може би, как да кажа, съм малко по... малко по... неумерен, да кажем, в поведението си, да не използвам малко по-драстични изрази, защото много често има хора, които се страхуват, нали, не искат да стигат до крайности, а пък няма как. Просто няма как. Защото ако, ако всеки път преценяваш какво би станало, ако, никога няма да се случи това. И тук преди малко, понеже говорихме за това дали Възраждане, Вождеска партия и така нататък. За мен е едно от най-големите признание ще бъде, когато един ден аз не съм председател на Възраждане и понеже ние нямат как да осъществим всички цели, които искаме, но разбира се, смятам да осъществя една голяма част от тях, след това моите приемници, нашите приемници да продължат по същия начин, аз да дано Господа ми даде достатъчно години, за да мога да видя това, което продължават да правят те, за да съм спокоен, защото иначе историята е пълна с стотици, с да не кажа и хиляди примери на прекрасни пълководци, политици, стратези, генерали, извоювали победи и всичко, разширявали държави, създавали империи, които са се сривали при техните наследници. В нашия случай, в нашата история, пък колкото искаш с лопата да ги ринеш. Така че това са двете най-важни качества, които трябва да има всеки един политик. Т.е. първо да може да има търпението да постига целите си и второто е да може да изгради приемственост след себе си. А на трето място е вече това най-важно. Да не допуснеш да се превърнеш в това, срещу което се бориш. Което означава, аз не случайно преди малко казах, че една от моите основни задачи е да държа здраво стъпили на земята хората във Възраждане, защото в един момент, хора, ви знаете ли, има огромно доверие, да не кажа буквално любов към Възраждане. Аз хора по улиците и хора се снимат с мене. Има такива, които идват, прегръщат. Без охрана ходиш по улиците. Естествено, че без охрана. Тази връзка. И това е голяма отговорност, защото те хора ти вярват. Ти представяш се, ако аз направя нещо, което да ги излъжа. Това ще се обърне веднага от в крайната друга фаза. В омраза, в ненавист. В тази връзка властта опиянява ли? Аз съм чувал от психолози, че това е може би най-силният наркотик. И хора, които са били във властта, след като трябва да се пенсионират, те не могат да я пуснат. Те търсят това преживяване отново. Виж сега да ти кажа следното нещо. Зависи от човек. Властта, както и парите, са особен вид особен вид лакмус или както викаше Киро, литмус. Не, верно. Литмус. Това съм го изпуснал. Не, сериозно ли си го изпуснал? Да, каза. Да, аз понеже съм от Варна, нали знаеш, има един вид такъв риба, лихмус при нас, така се казва. Или лихнус и викам то, а защото ставаше въпрос тогава за Бойко Рашков. Така, Бойко Рашков е моят литмус и аз викам то с какво го нарече сега. Той е попче, нали? На малко попче това. Голямо попче. Голямото попче е лихмус. Както е? Властта, както и парите са катализатор. Те могат да покажат най-доброто от човека, могат да покажат най-лошото от човека. Зависи за какво ти е нужна властта. Аз няколко пъти казах, за мен властта не е цел, а средство за постигане на целта. И аз ще взема тази власт, когато тя е готова за мен. Аз съм готов за властта, но властта все още не е готова, защото властта е в ръцете на хората, а хората все още не са стигнали до този преломен момент в тяхното съзнание, в който да стигнат до извода, че трябва да я дадат на Възраждане. Когато това нещо стане обаче, властта ще бъде използвана изключително и само по предназначение, което ще рече да направим България силна, свободна, независима, обединена и благоденстваща държава. По-голяма като население, а и дай Боже по-голяма като територия, защото и това е възможно. Човек е толкова голям, колкото са му големи мечтите. Също нещо важи за народите, също нещо важи за държавите. И за да се съхрани това, което ти казваш, и човек да се спаси от цинизма, може би, какво трябва да се запази връзката с народа? И тук най-важното. Идва нашия любим въпрос. И тук идва нашия любим въпрос. Що е то да си българин? Що е то да си българин? Тези, за които ти си тръгнал, курбан да ставаш. Виж, няма универсален отговор. Защото няма такъв отговор като българите са или българинът е. Ние тук, дори да приемем, че в някакъв момент мислим еднакво по определени теми, в никакъв случай не може да се наречем съмишленици на 100%. Да, нещо ни свързва. Да, нещо ни свързва. Нашето нещо, което най-много ни свързва, е общият происход. Ние всички българи някога сме тръгнали от една група малко хора, които се осъзнали като общност. Разбираш, всеки един голям тук, вече, понеже това ми е много, както се казва, голяма слабост. Аз съм доктор по етнография в крайна сметка.
Разговорът ще отече до полунощ. Да, това е труден въпрос, просто защото имаш какво да кажеш. Много имам какво да кажа. Аз препоръчвам, между другото, на всеки, който се интересува по този въпрос, трудовете на Лев Гумилев, който е един уникален руски учен и изследовател, който създава и цяла специална наука, която е за връзката между етногенезиса и биосферата. Защото никой до сега не е дал отговор, освен него, на въпроса как се появяват народите. Що сега не се появяват нови народи, бе? Как така не се появяват, примерно, някои от днеска, които да кажат, ние сме народ? Как става тая работа? Не, македонците. Да, ама там е малко по-различно, защото, както е добре известно, всички народи произлизат от... всички хора произлизат от маймуните, само македонците от българите. Така че... Да, и то съвсем скоро някои все още не са произлезли. Майче, някой ден ще станеш министър-председател и ще те цитират македонски медии за това нещо. Ама аз съм им го казвал, между другото, в Скопие, преди две години, когато бях. И беше много интересен дебат тогава. Та... Що е то да си българин? Кратък тук и сега, как 21 век? Няма кратък отговор. Що е то да си българин? Няма кратък отговор. Българинът, както и всеки един друг народ, е вселена. Кое е това, което гори в тебе? Аз вярвам, че ние сме изключителен народ. Вярвам, че имаме мисия в световен мащаб и вярвам, че това зависи от нас да го доказваме всеки ден обаче. Защото това, че ние го имаме като заложби, не означава, че ще го осъществим. Тъй като ние сме велик народ, който е направил своя собствена цивилизация и хора, ние сме създатели, съзидатели, нали, защото не сме само ние, но ние сме съзидатели на европейска цивилизация. Нейният източен клон, славяно-византийска цивилизация, е наше дело. Заедно с Византийската империя, която днес съществува под името Гърция. Нали, защото това е. Те, древни гърци, днешните гърци нямат нищо общо. Както казва, това ми е друга любима тема, както казва Ото Фалмер Айер, който е един от най-големите немски историци, автор на една от първите истории на Гърция, той казва, когато отива в Атина 1830 година, след като тя току-що се освободила, той казва, аз мислех, че отивам в един античен древногръцки град, пък се оказва, че отивам в едно модерно албанско село, защото по това време Атина е населена с албанци, а така наречените гърци в Гърция са малцинство. Той казва тогава, нали, след като така изучава цялата история, че единственото, което свързва древните гърци с днешните гърци, е, че едно и също слънце грее на тях. Но както и да е, ние сме съзидатели на европейска цивилизация. Ние сме едни от малкото, които създавали своя собствена азбука. Ние сме създатели на държави, не на една държава, на държави. Ние сме една малка, не случила се напълно империя, една от първите, при една друга историческа съдба на българския народ. Това, което стана Русия, можеше да е България, нали? Но в историята няма ако. Всичко това обаче е минало. Въпросът е какво правим от тук насетне. Аз горещо вярвам, че тази кръв, която е текла в вените на нашите предшественици, тече и в нашите вени. Може би малко поразредена, може би не е чак толкова чиста, каквато е била на времето, а в крайна сметка пък от нас зависи ние да направим така, че както сега се гордеем с хората, за които коментираме и говорим, един ден нашите деца и внуци да се гордеят с това, което ние правим сега. Затова казвам на всеки един от хората, които убеждаваме, с които говоря. Възраждане е кауза, възраждане е явление, възраждане е национално освободително движение, възраждане пише история в момента. Това, което ние правим, никой до сега не го е правил. Аз изключително много се гордея с това, което правим. И точно поради тази причина ви казвам, елате и бъдете част от историята, да пишем заедно историята, а не да четем това, което някой друг е написал за нас. В крайно време е да спрем да изпълняваме чужди сценарии. Време е да си спомним какви сме били и какви можем да бъдем, защото историята не може да се променя, най-много може да я знаеш. Това помага, особено ако си историк като мен, аз обичам историята и винаги във всеки момент мога да видя исторически паралели, които да покажат дали държавата отива на добре или на зле. И какво може да направим, за да избегнем от тази ситуация, защото историята се повтаря, тя просто... Има един прекрасен исторически роман на Антон Дончев, Лека му пръст, един от най-великите български писатели, който се казва Сказания за хана Спарух, княз Слав и жреца Терес. 4 тома, уникален исторически епос за създаването на българската държава. Ако не сте го чели, горещо го препоръчвам. Една от най-добрите български исторически книги на всички времена. И той там има един момент, в който става въпрос, говори, нали, Аспарух с една стара прабългарска жрица Акага, и тя му казва, времето е изморено, а историята още повече. Той не обича да ходи по нови думи. Като минат няколко години и започва да се повтаря. Ето защо историята се върти в кръг. Това, което е било, един ден пак ще бъде. Големият въпрос е, когато колелото на историята се завърти, къде ще бъдеш ти? Дали отгоре или отдолу? Може ли да обобщя твоето определение като нека да бъдем, защото да си българин
нека да бъдем демиурзи на собствената си история, а не наблюдатели на собствената си история. Нека да я пишем, а не да четем това, което някой друг е написал за нас. Бъдещето на България е единствено и само в нашите ръце. И то зависи само единствено от нас. Историята не може да я промени, можем само да се учим от нея. Може много да ни помага. Защото тя винаги се повтаря, както казах. Понякога като трагедия, друг път като фарс, но винаги се повтаря. Един мой преподател по история на Стария свят, Бог да го прости, доцент Владимир Пов, един гениален български учен, който беше един от десетимата в света, можеш да пише, да говори, да чете на хетски, който е един от първите индоевропейски езици в света. Той казваше така на времето, като го питахме, що е избрал точно история на Стария свят и Древния Рим. Той казва, бе, колеги, след Древния Рим всичко почва да се повтаря. Просто не ми е интересно. Всичко е измислено до началото на нашата ера и след това оттам насетне просто се повтаря в кръг. Така че от нас зависи какво ще бъде бъдещето. В това бъдеще България може да бъде пример, за който да се говори след 10 години, запомнете ми думите. След 10 години България може да бъде показвана като пример и да ни сочат с пръст да казват, ние искаме да сме следващите като тях. И обратно, след 10 години може да ни няма на картата. Намираме се в уникален исторически момент. Бифуркация. Не за първи път в историята си, между другото. Не за първи път. Историческият кръстопът пред нас е изключително драматичен. И аз ще направя всичко възможно да тръгнем по правилния път, защото нямаме право на грешка. Прекрасен финал. Мисля, че може да дадем скромен подарък от нас, от нашия екип, понеже знаем, че обичате много книги. Да. Това е един дискретен подарък. Книгоразделител. Даже година не ви е достатъчно, може да ви дадем още някой извън ефир, ако четете 2-3 книги едновременно, да си имате от нас един малък спомен, господин Костадинов. Чета, да. Една във Варна, една в София. Ето. А какво четете в момента? В момента чета на Михаил Зигър една много интересна книга, която се казва «Война и наказание». Това, което чета в момента в София. Паралелно с тая книга, която чета, обаче е един много интересен атлас на келтския свят, който си купих от Националния музей в Ирландия преди месец и половина, като ходих. А във Варна довършвам четвъртия том на Дюн. Да. Еми аз много обичам фантастика и на времето, между другото, бяха издали само първите два тома на Дюн. Дюн и Месията на Дюн. И когато при няколко години излязоха изданията на Барт, трите тома, те всъщност са три книжни тема, но иначе са шест тома. Аз си ги купя днеска, утре и реших да си ги подаря за нова година. Купих си ги и препрочетох първите два, след това прочетох третия, Децата на Дюн. Сега довършвам четвъртия, Бог император на Дюн. И живот и здраве, изборите се надявам да ми остане време да довърша и другите, които са... Има ли аналогия... Еретиците на Дюн и Дюн Думът на Ордена. Има ли аналогия между Дюн и българската политика, българския политически живот? Естествено, че има. Няма финал нашето предаване, уважаеми. Искаш да си говорим по тази тема? Смятам, че ще си поговорим доста дълго. Уважаеми зрители, седмицата преди европейските и национални избори ви представихме доктор Костадин Костадинов, който в един опит за политически разговор всъщност преплете историята, етнологията, етнографията, географията. Да. И по този начин очерта ролята на своята партия и целите, които поставя за себе си, за партията си, в едни съдбоносни избори, както той сам каза. Скъпи приятели, благодаря ви много за отделеното време. Надявам се да ви било интересно. Предаването се удължи немалко и по наша вина, и по публиката. Като казваме публика, това са, разбира се, нашите съмишленици и приятели от консервите, които не ги виждате зад кадър, но тук сме се наредили целият екип, тъй като не ни гостува всеки ден партиен лидер. Благодарим на господин Костадинов. Костадине, благодарим ти много веднъж. Беше удоволствие за нас. И дано да не е след още 3 години. Да, но. Макар ще е интересно, пак след още 3 години да видим къде ще сме докарали тогава. В кое студио? Скъпи приятели, благодарим ви за времето и вниманието. Ако много ни харесвате, можете да станете наши членове в Patreon. Моля ви, харесайте нашите клипове, споделяйте ги, абонирайте се за нашия канал в YouTube, цъкнете камбанката, за да видят известите от това, което ние публикуваме. Благодарим за вашето време. Насе, за мен беше удоволствие да бъда днес с теб. Благодаря ти на теб. Благодаря, Саше. Успех!